За добър търговец се възприема като някой много сладкодумен, някой, който много говори. Продаването с много говорене. Обаче в днешно време съвсем не е така. Да продаваш е човешко. Да дадем някой жокер, как може да си анализираш провеждането на среща, някои от които са незаконни. Какви типове въпроси мога да задем, за да разговорим човек? Добре. Стилян ми дава знак, че сме готови да стартираме. Ами, добре дошли в първи епизод на подкаста, който се снима на живо. На мен ми е малко странно, защото си чувам гласа от още едно място. Надявам се да не е много дразнещо за всички. Гост днеска е Тома. Тома, всички го помните от епизода, в който разказа. Публиката е платена. Смисъл? Си е платила, да. Тома, може ли да кажеш защо с тебе правим този епизод? И каква е темата? Аз да ти кажа защо. Аз знам защо. Да. Когато си говорихме преди предния епизод с тебе, да. Така си казахме, че би било много яко да има едно истинско нетворкинг събитие за брокери, в което да се... Или за хора, които имат интерес към бранша. Да, или за хора, които имат интерес към бранша, за да може веднъж месечно да кажем, да се виждаме, да си говорим по професионални теми и не само, и по този начин да поддържаме обществото на брокерите живо и да се опитаме така да го въздигнем на едно по-високо ниво, тъй като общо взето всеки бранш има такова събитие, в което хората се виждат, правят нетворкинг, разменят си клиенти, ако щете, или по-скоро бизнес заедно, и това нещо също е свързано с надграждане на знанията. Така че аз се радвам, че не покани мене като за първи гост и че слагаме старт и вече хората ще си покаже дали това нещо има бъдеще или не. Тук е момента, в който аз искам да благодаря на нашите домакини от Impact Bar, които бяха така добри да ни осигурят място, където да направим първия подкаст на живо. Между другото, за всички, които сте тук, който не е разбрал, на 8 февруари, зала 3 на НДК, най-голямото такова събитие организирано до момента, което е насочено към главно брокери и хора, които имат интерес от бизнеса. Ще бъде водено от един от най-добрите практици в бизнеса с недвижими имоти и е насочено към хора, които са действащи или имат интерес към бизнеса с недвижими имоти. Да оставим точно се настане на... Киро Брейка, водиш ли го? Да, да. Аз предлагам, като оставим шегите на страна, това събитие ще го провеждаме всеки месец. Един път в месеца, още няма конкретна дата за януари, защото е след празниците, обаче ще бъде уведомено. Между другото, като обявих, че ще правим събитие в НДК, което е за брокери, и получих един човек доста се ядоса и каза, това не е хубаво, че взимате пари от хората. И му казах, не, че сме отворени той да го платиш и има 1000 щастливи брокера, които ще бъдат на това събитие в НДК. И той каза, не е редно да давате стойност, а пък да искате пари срещу тази стойност. И тук е момента, в който искам да анонсирам, че от януари месец, освен един подкаст на живо, ще предлагаме и, в смисъл аз, предлагаме уебинари, които ще провеждам на живо, като тема на първия уебинар ще е как да подготвим имота за продажба, за да постигнем максимални резултати. Уебинарът ще е полезен както за колеги, така и за хора, които планират да продават собствените си имоти. Да спрем с рекламите и да преминем към същността за днескашната среща. Днеска ще си говорим за продажби. Искаш ли да започнем от уменията и компетенциите, които трябва да имаме, за да правим успешни продажби? Да, може би някои думи, защо мене си ме поканил. Не знам, не мисля, че всички хора тук ме познават, че всички хора са ти гледали всички подкасти. Да. Нали, това е добре, такава да е презумцията, но... Накратко, аз съм ваш колега, брокер от 2012 година, когато заедно с моя партньор Манел Попов основахме Delta 3 Real Estate. Преди това, общо взето, цял живот се занимавам с продажби, никога не съм бил на заплата. Първоначално започнах с търговия на акции, там се запознахме с Манел. Нали, всички знаем как хората, които търгуват с акции и ценни книжа, ненавиждат имотите, не знам защо. Реално, за мен и двете. Нали, защото са конкуренция за комисионните им. Да. Но да, това го работих около 2 години. След това отидох в Штатите, където така се учих в много сериозна школа. Тъй като преди това беше интерес на школата, на чешката школа, така да кажем, където за първи път вече
видях как се работи по системи. Имаше скриптове, които следвахме, имаше система на работа, не беше импровизация. И затова сме се събрали и си говорим за тия неща, защото не само в брокерската професия, но в много компании търговската професия е по-скоро се базира на импровизация. Нали, хората се учат от различни места, в най-добрия случай се учат от техните менеджери. Но на много места няма изградена система, няма изграден търговски процес, а това помага нещата да се случват доста по-ефективно и в една компания или в един екип да се поддържа стандарт, да се поддържа ниво. Така че след това в щатите се учих от една от най-старите компании за директни продажби, Southwestern се казва, и там продавахме от врата на врата. Там се учих и на менеджмент, как да изграждам екип и как да обучавам екипа си. И след това се върнах, имах вече идеята, бях чел една книга на Робърт Киосаки за имоти и си казах, аз това нещо искам да го науча и с това нещо искам да се развивам в България. Богат татко, беден татко. И тази книга съм чел, не помня точно коя беше, той има за потоците на парите и така. И така в Делта 3 смело мога да кажа, че всичко, което съм научил в щатите като система на работа, сме го приложили. Ние използваме консултативната методология на продаване, имаме си търговски процес, тук даже има някои от нашите брокери си тук също, може след това да ги питате. Ще ги поканим да задават въпроси, обаче ще ни влязат в кадър, да. Скоро трябва да им подам мой микрофон. Добре, както прецениш. Да. И само да завърша, с американската компания от 2017-та стартирахме. Отворихме клон на SBR Consulting България, това е компания съществуваща от 2012 година в UK, в Лондон. Консултантска компания, с която имах възможността да работя и клиенти да ми бъдат компании като Siemens, като Paysafe, много други, Bayer примерно, сега няма да споменавам всички имена, а едно Пощенска банка, с които именно имплементирахме, създавахме наръчници, търговски процеси, обучавахме екипите, менеджерите. И затова се радвам, че ще мога с вече колеги брокери да си говорим по тези теми и се надявам всеки да може да си вземе нещо. Когато активно се занимавах с обученията, там идеята беше, ако може от еднодневно обучение, една идея всеки да си вземе, която да се опита да имплементира, то това е победа, защото няма смисъл от четене на книги, ходене по лекции, обучение, ако след това не се опиташ нещо да промениш и нещо да изпробваш. Така че, моя апел е от този разговор с теб, който ще имаме сега, хората да търсят това едно нещо, което го сметнат за ценно и което биха искали да го пробват, да го имплементират. Тук е момента, в който пак искам да поканя да сте активни и да задавате въпроси, ако искате да вземете максимум от нашата среща. В противен случай за нас ще е приятно да снимаме с аплодисменти. Сега за уменията и компетенциите. Изпросих ги. Да. Предизвикателство ще е да го направим дискусионно и да, за някои от въпросите има микрофон, на който може да, нали, да станете, да идете на микрофона, да го зададете така, че всичко да го чуят, но аз мисля да питам и вас да се включва така, че може с малко по-висок глас, който иска да се включи в дискусията и да отговаря. Така че преди аз да кажа според мен кои са важните умения и компетенции към публиката, кое според вас е едно от най-важните умения на брокера, така да кажем? Постоянството казаха. Да. Супер, да. Това наистина е много важно, защото според мен постоянството, дисциплината са две много важни умения. Защото колкото и да не можеш да правиш едно нещо, ако ти постоянно го правиш, ти ще видиш къде са ти грешките, ще ги изчистиш, ще почнеш да го... В смисъл, дори и след 100 опита, пак ще го направиш като хората, не? Просто ще ти отнеме малко повече време. Искаш ли да започнем с задаването на правилните въпроси, как да извлечем нужната информация? Да, ми изпревари ме, но да, това е едно от най-важните умения. Добре, напреса, че не си го чул. Добре. Едно от най-важните умения, тъй като нека да се поставяме в обувките на един купувач, може да не е на имоти, на каквото и да е. Какво е едно от най-неприятните неща, като отидеш някъде, искаш нещо да купиш, какво е едно от най-неприятните неща, които могат да се случи като купувач? Лошо обслужване, чух аз. Лошо обслужване? Да няма точна информация за това, което ще да купиш и да получиш правилните отговори. Да не са те разбрали. Добре. Да няма точна информация, да не са те разбрали. Лошо обслужване, да няма точна информация, да не са те разбрали. Това с какво като цяло е свързано? Защо? Защо не те разбират? Защо не те обслужват добре?
Защото не те слушат и не те питат. Те може да слушат, а може да те чуват. Да. Вече заснехме първия епизод на подкаста на живо. Получи се уникално. Януари месец планираме следващия епизод. Повече информация за него може да намерите в The Sky is the Limit. Тук е момента, в който искам да ви поканя. От януари месец стартираме уебинари, които ще се провеждат един път в месеца. Отново в The Sky is the Limit ще има информация за тях. Първият уебинар ще се проведе в Zoom, безплатен е и няма ограничения в броя хора, които ще го посетят. Той ще бъде на тема как да подготвим имота си за продажба и как да направим перфектната подготовка, за да имаме блестящи резултати. Уебинара ще е подходящ както за хора, които планират да си продадат имота, така и за хора, които са брокери и искат да повишат своите резултати и да продават имоти безупречно. Преди някой да се е зачудил, абе той нещо да не е минал в сферата само на снимането на някакви предавания, искам да ви кажа, че подкаста на различния брокер продължава да се издържа само единствено благодарение на посредническите услуги, които предлагам аз и екипа ми. Ако искате да ползвате някоя от тях, долу в описанието ще намерите препратка към NatureBG и услугите, които предлагаме. За мен ще е удоволствие и ще ви бъда изключително благодарен, ако ме свържете с някой ваш приятел или познат, на който смятате, че мога да бъда полезен. В същото време искам да напомня и да направя препратка към менторската академия, която вече е с отстъпка, но всеки, който реши да се включи в нея в момента, ще получи всичко, което е като съдържание, което сме излъчили до момента. Така че не пропускайте възможността си да развиете една уникална кариера в сферата на недвижимите имоти, благодарение на опита, който ще получите от менторската академия. Значи за добър търговец се възприема като някой много сладкодумен, някой, който много говори. Обаче, едно време, когато не е имало интернет, примерно търговците са били в много по-силна позиция, защото ти отиваш да си купиш кола, но нямаш цялата тази информация, клипове, които мога да изгледаш както сега, и търговецът е бил в много по-силна позиция и още от тези години е останало това наследство за така продаването с много говорене. Обаче в днешно време съвсем не е така. Нас ни атакуват от всякъде, нали, от телефони, от таблети, от компютри, от радио. И просто като идеш и някой почне без да ти слуша, без да иска да ти влезе малко в положение, да разбере ти какво търсиш, почва нещо да ти пробутва. И това нещо никой не го харесва. Това понякога и ние като брокери го правим. Идва клиент, показвам му имота и вместо така да оставим и да питаме и да се опитаме малко повече информация да съберем, да се опознаем малко повече с клиента. Ние обясняваме колко е хубав апартамента, къде е кухнята, къде е банята, че това било прозорец и какви ли не други неща. Така че един експерт реално не си личи по това колко много плямпа, а по въпросите, които ти задава. И ако се замислите някъде, където като купувач сте били и сте се почувствали добре от интеракцията с консултанта, с който сте говорили, то това е било, защото човека си разбира и просто ти задава точните въпроси и ти помага да си осъзнаеш нуждата още по-добре. Защото ще съгласите ли, че много от нашите клиенти в началото не знаят много какво търсят? Да. Да. Затова е изключително важно ние, за да се проявиме като експерти, преди да си спечелиме правото да говорим. И да задаваме правилните въпроси, които ще разговорят хората, да ги слушаме и вече след това просто си печелиме местото на доверен консултант. Хората се чувстват добре, когато някой ги е изслушал, когато са споделили. Факт. Тук ли е момента, в който да те попитам някаква полезна литература, която може да споменеш в това направление за задаването на въпроси, защото аз сещам за няколко книги, които са дори на български автори, които са именно за задаването на въпроси и за това как да чуваш, не само да слушаш. Какво ти казва клиента? Има много книги. Една книга, за която се сещам, Да продаваше човешко, на Даниел Пинк, To Sell is Human. Но така, има много книги, има много видеа, които могат да се намерят по темата, има много статии. Аз бих посъветвал някой, който иска да поработи на това, да каже, абе, я да видя аз какви въпроси задавам. Мога ли да се подобря именно в това? Просто да потърси информация в интернет или да прочете някоя книга и да седне с един бял лист и да се опита да си ги напише въпросите, които задава. Аз имам един въпрос към нашите гости. Някой анализира ли срещите, които провежда? И ако ги анализира, по какъв начин ги анализира? Защото, нали, ако тук сме, целта на днескашната среща е да си повишим уменията, как да продаваме повече, ние трябва да имаме някакъв анализ на това, което се случва.
Някой прави ли някакъв анализ? Точно, ако искаш, заповядай на микрофона да споделиш ти като човек, който е брокер онър на 40 човека. Може да споделиш добри тактики за самоанализ. Значи аз като брокер онър на 4 човека използвам тяхната компания да макетизира. Няма хора да няма. Ти там пропъртист? Или коя е твоята компания? Коя? А, да. Извинявай, просто защото са две. Не, защото сме консултирали две компании в нашия бранш. Да, затова другата е там. Добре, никой не иска да сподели как се анализира. Така, добре. Провеждането на срещата. Да дадем някой жокер, как може да се анализираш провеждането на среща, някои от които са незаконни. За да я запишеш ли? Да. Така, преди анализа, мисля, че не довършихме за въпросите. Ако искаш, мога да дам един пример. Да. Да. Тук, за съжаление, отзад слушам доста силни звуци за правене на коктейли, така че ако се разсейвам, помагай ми. Мене ме разсейва, че хората пушат наргилета, пък аз не мога. И ти се пуши. Да. Добре. Така, може ли някой да даде пример за тип въпрос, който да разговори един човек, който не го познаваме? Срещаме се така или по телефона сме, или срещаме за първи път. Какви типове въпроси мога да зададем, за да разговорим човек? Сещате ли се за някакъв тип въпроси? Примерно въпросите тип отворена врата. Отворените въпроси. Добре, питай ме отворен въпрос да ме разговориш. Какъв един е ти днес като ме? Горе-долу. Защо е горе-долу? Така. Нямаш настроение. Мога ли да направя нещо да го променя на настроението ти, да не е такова тъжно? Намери ми двустаен за 50 000 евро и ще ми го подобриш. Бих могъл, обаче нямам капсула на времето да се върнем 2016. Така, то тип отворени въпроси, ако на някой не му се говори, реално, ще го разговориш ли, ако го питаш как си? Не знам, аз в момента просто научках. Така, сега мога да споделя... Този подкаст ще пак ще споделиме някои. Хората, с които се срещам, винаги много им се говори. Не ми се е случило да срещна с някой да не му се говори, обаче ето. Явно ги предразполагаш. Да. Така, тип въпроси, наречени клъстерни въпроси, са много интересни, защото те представляват техника, с която задаваш 3-4 въпроса наведнъж в едно. Вместо, нали, да те питам как си и да очаквам нещо да ми кажеш, мога да те питам как сте. Нейчо, бързо ли стигнах тук до мястото? Реално, защо си търсите в Малинова долина? Какво ви привлича тук към квартала? Тоест, задаването някакво въпроса увеличава шанса да почне човека да ти говори. В смисъл ти да намериш темата, на която е склонен да говори. Да, значи като задаваш един въпрос, едно, като си на ресторант и дадат меню с едно нещо. Днес има само марула. Аз така обичам. А сега не иска да зададе въпрос, обаче се срамува да отиде до микрофона. Да. Стиляне камерата ще го хване ли, защото той е малко извън габарита? Да се наведе ли? Аз като единствения брокер, извинявай, Ице, двама сме, дето не сме брокери. В списъка с въпросите, всъщност това, което на мен ми е интересно да го кажа като човек, който използва на всички вас услугите, нали, ежедневно. Дали ми продавате или дали купувам с вас, без значение. Преди въпросите, според мен има една много голяма дупка в брокерите, която аз си позволявам да я казвам, защото аз критикувам. Тук доста хора в залата ме познават все пак и всичките са ми отнасили критиката, но има няколко неща. На колега ли се обръщат? Първото... Хаштаг не съм брокер. За мен отпреди да тръгнете с въпросите, по-важното е поведението на брокера. Това, което той споменава в началото, практики, които ни дразнат, и нали, че добрите търговци са най-сладкодумните, това, което аз съм научил като търговец във времето, е нещо друго. Поведението трябва да е супер неутрално. И повечето хора за мен лично не го разбират. Това е мое мнение, естествено, но виждаме двете крайности. Едни брокери, които сега някои от тук са малко по-на години, нали, като нас, си спомнят, имаше едно VS Телешоп. И там имаше един Чичо Хорст Фукс с една златна обичка, който обичаше да подскача и да рекламира едно ренде, с което режеме моркови, цепиме дърва и какво ли още не. Тоест... Супер рендето Вьорнер, благодаря, а, Мани. Точно така. Точно така. Ще дам банкова сметка. Те рекламираха прекалено разпалено нещо. И аз виждам много често брокери, които правят среща с мене,
и правят супер разпалена среща. От другата страна виждаме пак от VS Telesop доктор Ливай на ония, дето рекламираше Космодиск, супер умиращ, който му е се тая. Аз срещам и двата вида брокери всеки ден, въпреки всичко. Откъде могат да се учат брокерите на това поведение? Защото на мен лично поведението на брокера трябва да е като на доктор. Той не трябва да е човека, който да ти рекламира промоция на лекарства, да ти рекламира локация или нещо друго, а трябва да ти рекламира решение на проблема, както го правят докторите. Аз имам някакъв здравословен проблем, отивам с идеята да ми помогнат да го реша. Въпросът тук е как могат да научат по-адекватното поведение и да си притъпят или поведение тип доктор Ливайн, или поведение тип Хорст Фукс. Това е интересен въпрос, между другото. И аз това съм го виждал, чел съм го и в много книги, имитирай докато не се получи. И идват някакви хора, които са превъзбудени, те се едно, че са някакви синтетични неща. И тук, ако искате да избягаме от думата брокер, да използваме думата продавач, защото аз смятам, че умението да продаваш, няма значение какво продаваш, ако вярваш, че решаваш проблем на някой, ти може да продаваш всичко. И в, да, и в този ред на мисли, наистина поведението е нещо много важно. И тук дали пейстинга е много добро решение, както примерно Барбара Ялан Пиз в книгите си твърдят, че ти трябва да имитираш човека срещу тебе като поведение, за да може възможно най-скоро да почнеш да говорите на един тон. Значи аз съм много съгласен с това, което Асен каза, че ние трябва да бъдем като доктори. Общо взето всеки търговец, за да бъде добър търговец, трябва малко или много така да се възприема, за да може да бъде добър консултант. Ти първо трябва да разбереш редица параметри, преди да кажеш кое е най-хубаво за клиент. Така че съм съгласен. А относно поведението, има някои хора са много експресивни. Има други хора са много аналитични. Сега, може би не е много добра идея да се правим на такива, каквито не сме. Но все пак, има една част от обучението, които правим, е как да бъдеш хамелеон. Защото хамелеона не се прави на куче, той обаче се адаптира и си променя цвета. Така че ако имаш аналитичен клиент, не да му се дражи, да кажеш, то пък ме пита защо смята квадратурата на светлите площи и не му излиза чистата площ. Предполагам, сте имали такива клиенти. Смятат и казват, ама вие ме лъжите. Сметнах стаите и излиза 10 квадрата по-малко. Вместо да се дразим на такъв тип клиенти и да ги, нали, да се чудим защо са такива, просто трябва да приемем, че на този свят има аналитични хора. И ние, ако искаме да сме добри търговци, трябва да може да работим добре и с този тип хора. Обратно, ако сме по-аналитични, по-свити, а отсреща имаме експресивен човек, за който е много важно кой друг си е купил в сградата, примерно. Ми там ще е добре малко и ние така да се ентусиазираме, нали, да не го отекчиме човек. Така че да се настройваме към клиента, това е наша работа, това не е работа на клиента, да се настройва към нас. А колко време според тебе има един човек, който продава някаква услуга, да се настрои към клиента? Чисто времево. Когато го среща за първи път ли? Виждам те, опитвам се да преценя в рамките на 30 секунди, 2 минути. Има два въпроса, на които мога да си отговорим, които за горе-долу за една минута може да стане. Първият е, ако ти си ми клиента, трябва да се запитам, този човек отворен ли е или е малко по-затворен. Нали, това предполагам, мога да го преценим от една минута. Нали? Втория въпрос, който да се зададем е, добре, този човек по-ориентиран е към хората, така гледаме в очите, или по-скоро е ориентиран към постигането на целта, към задачата. Към логиката. И ако си отговорим, че е отворен човека и че е ориентиран към изпълнението на задачата, имаме те са четири най-често срещани типа. Това е типа на директора, на драйвера. Нали, той иска да му се свърши работа бързо и той да ръководи парада. Ако е отворен и е ориентиран към задачата. Нали. Ако имаме отворен човек, ориентиран към хората и така ни гледа в очите, пита ни как сме, интересува се от нас, това е експресивен човек. Така че там за този тип хора най-важното е да бъдат харесани, там може да направим комплимент. За тях е важно пак, както казах, кой друг е купил в сградата. Ако намериш общ познат там, ще бъде супер. Нали? Ако имаме човек, който пък е затворен и ориентиран към задачите, тук имаме аналитичен човек. Така да кажем в кавички счетоводителя, нали? Такъв тип човек. За който трябва да сме много внимателни какво казваме, защото след всичко се записва, нали? И след това може да бъде използван срещу нас. Ако имаме човек, който е по-затворен и ориентиран към хората,
тук имаме типаж, който е така наречен, аз го наричам грижовното мече. Нали, човек, който е затворен, обаче все пак така, за него е важно да не, да не, нали, някой да не се почувства зле от него, ориентиране към хората. Така че с този човек трябва да бъдем, да не бързаме, да сме много внимателни, да знаем, че с него ще е нужен по-дълъг фоллоуап, защото тези хора по-бавно взимат решение. Са, това са малка част от нещата за типажите хора, но пак, нали, два въпроса. Отворен ли е човека или затворен, ориентиран към задачите или към хората, и вече може горе-долу да се... И това нещо, Нейчо, печели сделки за милиони в света на B2B продажбите. Повдигна една много интересна тема, и тя е за фоллоуапа. Сега ли да отворим или да оставим за след малко? Айде за след малко, защото ние споменах в началото консултативната методология за продаване, да. И много добре почнахме с въпросите, защото първата част от тази методология е задаването на правилните въпроси. Защо реално? За да разговорим човека от срещната страна, да събереме правилната информация, да му разбереме нуждата, и тук вече пристъпваме към втората част от консултативно продаване, именно разбирането на нуждата. Така че на тази тема, ако искаш, нещо може да поговорим, защото фоллоуапа вече е към, по-накрая към затварянето на сделката, да не го... Възможно ли, опитвайки се да му разберем нуждата, по-скоро, ако сме недобронамерени, да използваме информацията в негов ущърб и в наша полза, без той да разбере. Да го подведем, използвайки неправилна информацията. Значи един търговец, не само брокер, колкото по-добър става, разбира се, че може да манипулира, ако иска. Но аз мисля, че не сме се събрали, нали, за това. Има такива хора сред всички професии, така че да, възможно е да манипулираш, ако искаш. А манипулаторите, може ли да ги хванеш по нещо в началото? Да ги усетиш по някакъв начин? Или как може да се защитим срещу тях? Защото това ще е интересно на хората, които са не търговци и гледат този епизод. Ми не знам, то се усеща някакси, Нейчо. Не знам, може би не да проверят да информацията през някакъв източник. Най-елементарно. Със сигурност, да. Окей. Задаването на правилните въпроси. Какво означава това да задаваме правилните въпроси? Примерно, каква информация ти е нужна, ако ти продаваш автомобил, да речем? Ако се върнем на имотите, извинявай, че така го отклонявам разговор, обаче ние ползваме една система наречена табу, тъй като е табу, защото голяма част от тия въпроси търговците притесняват да ги питат, да ги задават. Първа Т, за какво се отнася? Т е таймлайн или времевата линия. Така че, за да задаваме правилните въпроси, да сме адекватен консултант и да може да затворим ефективно сделката, ние трябва да знаем защо се търси един имот. Нали, има случаи, в които на хората чакат бебе и имат, нали, много строго определена дата, в която трябва да са го избрали, да го ремонтират и да е готов. Има в друг случай, човек казва, ами аз имам 3 апартамента, живея на 300 квадрата, търся нещо, обаче не бързам. Нали, има най-различни варианти. Нали така, колеги? Еми, ние без да питаме колко спешно го търсите имота, обвързано ли е с нещо, някакво друго събитие от живота ви, така че да знам как да го приоритизирам, нали, вашето търсене, може така и да не разберем реално. И накрая намерим имота и вече сме накрая, искаме да затваряме, и човека ни го каже това, което е могло в началото да го извлечем като информация, и ни каже, ми виж, аз имам 3 апартамента, живея на 300 квадрата, така че нещо не го усещам, не го бързам и така. Да. Ако това го знаем от началото и сме заети, защото все пак добрите брокери са заети брокери, имаме такъв, който много не го бърза и чака нещо, което да го усети, аз такъв човек би го оставил, просто не би го сложил за приоритетен мой клиент. Какви... Мога да го споделя с колега, ако, нали, има колега по-свободен и така. Използваш ли някакви филтри, които да ти подскажат, примерно, той клиент е А клас, Б клас, С клас? Е, това е филтъра, табу. Таймлайн е първото. Втория важен въпрос е authority, кой взима решенията. Тоест на първо място е крайния срок, дали има крайния срок. Това нещо може да го приложим в всяко едно нещо. Във всеки един, във всяка една продажба. Няма значение дали продаваме имоти или нещо друго. Важното е да имаме крайен срок, който трябва да се случи това действие. И това започва още от първия разговор, този тип въпроси. Така че за authority, за, да,
авторитет един вид или кой взима решението. Да. Реално, един човек ли взима решението, като си купува имот? Понякога да, но в повечето случаи? В повечето случаи жената казва какво се случва. Ако жената е бременна, търсете си друг клиент. Към всички бременни, които гледат подкаста, съжалявам. Това е моят опит. Що бе, днес имам предварителен договор с една бременна дама и мъжи. Напуснах така предишната си работа заради една бременна жена. Ако си зает и добър брокер и нямаш много време и не го питаш този въпрос, почваш да гледаш имоти, гледаш, правиш 10 огледа и накрая човекът ти казва ми, виж, трябва да дойде един мой майстор, така доверен, с който си работи, и той трябва да го види имота, преди да реша дали да го взема. Това е само един от вариантите. Друг вариант е, трябва да го види майка ми, трябва да го види сина ми, жена ми, и просто почваш след това да правиш двойна работа. Идва един човек, който не е бил на другите 9 огледа, на 10-я, на който така потенциалният клиент си го е харесал, и този човек, който се включва тогава в постфактум в сделката, без да е видял пазара, е много капризен. Ти казва, това не е как трябва, това не е как трябва, но той реално не е видял всичко останало. Което означава, че процесът почва от начало. Процесът почва от начало. Ти вече трябва да задоволяваш неговите нужди. Да. Някой има ли е подобен случай да намери апартамента, който клиентите му търсят, да дойде майката и да каже, о, маме... Кой е нямал по-скоро, може, да питаме. Да, да. Който ако има някой, който е нямал. Така, разбрали сме колко е спешно, time, authority, разбрали сме кой участва взимането на решенията, ако щеш кой дава парите и така нататък. Отиваме на много проблемния въпрос за бюджета. Бюджет. Защо проблем? Еми, реално доста често хората ни казват, аз търся примерно 300 на апартамент до 150 000 евро и реално след това случва ли се да си купят за 200? Да. Така че, като ни кажат бюджета, ние е важно да попитаме как, откъде е осигурено финансирането. Имат ли одобрение от банк, ако това е случая. След това да поговорим малко повече по темата, ами ако, нали, има апартамент, който е 190 000, но отговаря на всичките критерии, дали бих искали да го вземат, да го видят, извинявай. Така че, за бюджет трябва да поговорим малко повече, да знаем откъде идват парите. Защото случвало ли ви се да намерите имот и след това да се почнат казусите по проблеми с финансирането на сделката? И това се случва. Тук сме събрали само топ брокери. Не бе, те казват, аз чувам отзад. Да, да. Ти явно не чуваш. Аз съм с 10 слуха. Едно от децата ми е прекалено много и много реве. Да. Да. Понякога е нужно да обясниш, примерно, човек, който е с кредит, че ако плати 20 000 евро повече, това как би му се отразило в месечната вноска, защото става въпрос за много къси пари. И това повечето хора не го осъзнават и понякога това им пречи да вземат... Ще се навлечеш омразата на хората в коментарите с това, че 20 000 евро са къси пари. Аз предлагам не, това да го изрежим. Не го режи. Няма да го режи. Защото понякога нали, едни 10 000 евро им се е свидело за парко място, ли аз си спомням, не знам точно кога беше в Манастирски ливади, даже Имануел тогава ги продаваше по 4000 евро парко места. Това в неговия комплекс, където са запълнили басейна с пръстен ми, като не е само там. Но представи си сега тия хора, ако това, нали, малко така си им помогнал да си осъзнаят нуждата, как са едни 4000 евро, колко ще им се ускъпи месечната вноска, защото сега колко струват парко местата? Ми в момента са 20. Парко местата, да. Така, за бюджета, и след това идва последната фаза, и това е obstacles или пречки, потенциални пречки, които могат да спънат сделката. И аз тук бих питал пак колегите, и не колегите, разбира се, това за които са тук, да, да кажат какво би могло да спъне сделката накрая вече. Какви най-често срещани пречки и срещите, да кажем, които спъват сделката? Бременната жена, аз я казах, така че нещо друго. Нещо друго, добре. Да. Ето сега един е много добър момент с това, което се случва в медиите и една кампания. Това, което за Unicredit... Това е само част, това е само част. А ти забелязали между другото, така и така отворих кутията на Пандора с Unicredit, че ползват цифри от ImotBG?
кажи ми сега колко сериозно е, или вие кажете ми колко сериозно е Unicredit. Хора, които имат оценители, правят сумати сделки и изкарват анализ, с който упрекват БНБ, и анализа им е правен благодарение на Emot.bg. А Emot.bg какво е съдържанието? В смисъл, тук няма брокери, най-вероятно не знаят кое, обаче... Да. И Unicredit ползват цифрите на Emot.bg и искат да направят нещо, което да окаже някакво сериозно влияние. Добре, има ли такива случаи, в които сте минали дълъг процес, минали сте, правили сте 5 до 10 огледа, сделката е била готова и един човек ти казва, аз мисля да изчакам просто в момента. Моля се намеса. Да. Да. Е, че с пример от съвсем скоро, ти си запознат с ситуацията. Да. Собственика, по принцип, който иска да продава апартамента, чисто и просто там не са изчистени нещата от неговия брокер. И в крайна сметка се стига до такава ситуация, че купувача иска да вземе имота, финансирането е окей, обаче в крайна сметка сделка няма, защото на собственика не му излизат сметките и как точно ги завърти. И това идва от една страна точно заради брокера, който го обслужва. Той от самото начало не е наясно с всичките неща по сделката. Брокера знаеше само, че човек иска да се продаде апартамента и до там. Брокера няма да казвам имена, нали, но като цяло неговите консултации и неговите огледи доста куцаха, нямаше никакви въпроси. В сравнение с колежка, която беше след него, пак в конкретната сграда, момичето питаше всичко. Да, в общи линии предлагаше след това съответно и помощ с кредитирането от до. Да. Но в крайна сметка... Като цяло, като нямаш на лице цялата информация, това, което мога да направиш, е да загубиш времето на много хора. Нали, твоето време, майната му, очевидно, като не си квалифицираш клиентите, на тебе не ти показва твоето време. Обаче покрай твоето време ти губиш времето на някой човек, който той не знае къде отива. Защото нали, той очаква ти да знаеш какво се случва, обаче ти не знаеш какво се случва. И след това обаче губиш времето и на един колега, на втори колега, на оценители, пари за оценители. И се получава. Така че то сделка може да има там след една година, защото видиш там някакви данъци има. Значи има една поговорка на морските пехотинци, те казват Assumption is the mother of all fuck ups или screw ups или както искаме. Или това да така да assumption, да приемеш, че нещо ти е ясно, без да си го валидирал, без да си го питал, просто е така си преценил ти, че е така. Е това прецаква нещата. Затова са важни въпросите, слушането, задълбаването и затова има тази в табуто, нали, то важен елемент на края. Разбрал си каква е нуждата, откъде е финансирането, кой взима решенията, но след това е добре да се замислиш, добре бе тази сделка, какво би могло да я прецака. И примерно в момента едно от нещата, които би прецакала сделка, е именно медийната среда и нали, тези... журналисти, които пишат, които нямат никаква връзка с пазара. Те четат други статии, правят си някаква заключения, пишат. Има едни заглавия, които хората ги четат. И другото, което е, сядат на маса с комшиите и те им казват, абе, не видя ли на Unicredit? А то, между другото, като го прочетеш в детайли нали, този репорт на Unicredit, там какво казват? По принцип, равновесната баланс цена би трябвало да е 5 до 5 години да спестиш дохода, за да купиш имота, нали? Ей, на мене ми се иска равновесната цена на новата кола да е с 30% по-ниско, нали? Защото какво означава равновесна? В столиците, аз имам анализ по тази тема и статия, в столиците в Европа, ние даже от Източна Европа сме на по най-достъпни имоти. Дори сравнение с столиците на Албания и така нататък. Значи столицата в една държава никога не е достъпна. Нали, мога да говорим за достъпен град, примерно Валенсия, един от първите места по достъпност, с мисля, че беше около 4 години нали, дохода на едно семейство, стига за да си купиш един среден апартамент от 85-90 квадрата. Е, това е достъпен град, обаче Валенсия не е столицата на... Да. И много често сигурно виждате нали, как се сравнявате, нали, за тия пари може да си купиш къща с басейн в някакво испанско село, примерно. Да. Да. Случва ли ви се често да знам... Да ти подам ли един микрофон? Ако искаш, мога ти подам моя микрофон. Ще го повторим, айде, ако не се чу.
Случва ли ви се често, правите, нали, огледи, стигате вече до сделка, уж си мислите, че сте стигнали до сделка и след това човека спира да си дига телефон. Това случва ли ви се редовно? Мане, мане, попитайте дали сте стигнали до сделка и човека спира да си дига телефона. И задавате ли си въпроса този човек след това, защо спира да си дига телефона и защо, аха, вие сте вече стигнали до сделка и изведнъж той спира да си дига. Абе, аз мисля, че да е ефективно по-добре да се включиш на микрофона, ама то ти трябва да дигнеш 700 човека. Да. И според тебе, защо един човек стига до сделка и спира да се дига телефона в този момент? Не, те трябва да кажа според тях. Аз ще кажа след това. Някой има ли желание да се включи, да отговори на Маня? Или може да кажем, да, че си го дигат, обаче ти казват някакви неща, които не са истина, ми. Защо отлагат покупката. Възможно ли е да се намерили начин да се разрешат проблема без това участие, което да им излезе по-изгодно и това да е причината, поради която спира да си дигат телефона. Ми, според мен е възможно. Той Манел не знам дали чу, но... Да се опитва да те прескочат един вид. Това е една хипотеза. Това според мен е малък процент от тези, като цяло. Заказвам място, това е пише. Някой иска ли да се включи? Хората пушат наргиле. Добре. Давай. И аз ако пушах наргиле, нямаше да говоря. Никой не иска да А, ела до микрофона, ще трябва да се раздвижиш. Приеми го като кардио. Супер. Асен обича микрофона. Браво. Данчо се престраши, трето участие. Да. Значи, здравейте. Чувам ли се добре така? Перфектно. Основните неща, според мен, заради които хората спират да си дигат телефона, е, че или са ни излагали нещо по време на разговора ни с тях. Да кажем, финансиране, често ми се е случило хората, нали, мъжете конкретно да кажат, че могат да вземат решение, да говорят някакви неща и се намесва жена и всичко приключва. Особено следващото, нали, най-подобаващото, което са ми дали обратна връзка, е, че просто искат да скачат хората и да си намерят собствениците без нас. Въпреки документи, въпреки всичко. Това е моята теория. Тоест, според тебе не вижда достатъчно стойност в услугата в един момент и решават той брокер настрани, аз ще се оправя без него, т.е. той не ми дава достатъчно. Ами, това е по-рядко срещано, отколкото това, че са излагали, примерно, че имат пари. Това е най-често срещаното, което ми се е случило, че човека, нали, идва с големите заложби, че има пари, финансирал се, говорил е с банки, всичко, и идва момента, нали, да се плащат и той вече не отговаря, няма решение за ситуацията. Тома, какъв е варианта в този случай? Може би, ако ние комуникираме директно с кредитния посредник на човека, за да може да... Ако се върнем две стъпки назад, това е, че когато сме питали за бюджета дали всичко е осигурено и те казват да и ние сме спрели до там. Един вид сме възприели, че това, което ни казват два, това е факт. Ние трябва да задобавим малко повече, да кажем добре, имате ли одобрение, а от коя банка, каква е офертата и така нататък. Някой нали, притеснява ли се да задава въпроси на тема пари на клиентите си? Защото, примерно, аз като отида на лекар и като ме боли нещо, той не се притеснява да ме пита кое ме боли, къде ме боли и колко точно ме боли. И аз смятам, че и ние не трябва да се притесняваме, когато говорим с хората за пари, да задълбаем до толкова, доколкото е необходимо, за да вземем информацията, с която да им помогнем да се решат проблема. Да. Асен и Мани са наредили на микрофона. Слушаме и кажи. Аз ще ви дам два мои примера, които са от последните седмици. Прясни случаи, в които двама души влизат от вратата, харесат имота и казват купуваме го директно. И тук се случват следните неща, които и на вас 100% ви случват. И може да се предотвратят, аз съм убеден в това нещо. Първият ми клиент казва купувам, оставам директно депозит. След което се оказва, че клиента няма тия пари. Тоест тук въпросът е, че първите въпроси, които трябваме към клиента, според мен е като човек, който не е брокер, но разпитвам клиентите като брокер, които ми идват да купуват моите имоти, е следния. Какво е реалното финансово състояние? Колко налични пари имат? Защото някои хора приемат, че 5000 евро са напълно достатъчно да си купиш имот в София. Това е категорично невъзможно. Ще ти стигнат за депозит. И оттам влизаш в една серия от кредити, която за мен лично е пагубна. Тоест, това нещо можете да си го спестите. Аз имах наскоро такъв случай, който, както той каза, идва една дама, харесва един от моите имоти, казва, взимам го, влюбена съм, дайте да оставам депозит. След което по някакъв начин ми намира моят телефон. Как ли го е намерила, не знам. Не съм толкова...
търси OBFMOD.BG. Намира ми телефона. Обажда ми се, почваме да дискутираме и всъщност се оказва, че тя е тръгнала на пазар за имот, който струва, да кажем, 200 000 евро с 5 евра на лични пари. Логично, какъвто и да е профила пред банката, това е невъзможно да стане. Второто нещо, което се случва много често, което аз съм виждал в годините, когато съм продавал имоти, защото аз купувам, ремонтирам и продавам, са така наречените съветници, които ходят и след тебе мажат глупости. Втория ми подобен случай от последните дни е един човек, който влиза, харесва имот и казва, капарирам го, имам парите и след няколко дена някакъв негов майстор, който на времето му е сменял бойлера, го е консултирал, че в никой случай в чисто нова сграда, която сега се въвежда в експлоатация, въпреки че е нова сградата, не трябва да има дори частично над апартамента му тераса. Тоест трябва да си купи за на 100% само апартамент, който е, да кажем, среден етаж, да няма над него някакви тераси. Имал съм случая, последен етаж е проблемен. Нищо, че сградата е с чисто нов покрив или е чисто нова като цяло. Тоест, ако преминете с въпросите достатъчно, кой съветва освен вас възможния купувач, ще спестите голяма част от огледите. За мен лично няма смисъл да обикаляте толкова много с клиентите, при положение, че или не са финансово окей, или имат грешни съветци. Тоест, трябва да имат информация за имота предварително, преди да го гледат, както и вие трябва да имате информация за тях. Тук изключение правя, ако нямате фетиш към огледи. Ако имате фетиш към огледи, огън. Това, което казва се, наистина, то спада към човека, който взима авторитета, смисъл, който взима решението. То едното е до бюджета, другото е до authority, така че се препокрива с теорията, оживява на практика. Ти, примерно, имал ли си някакъв клиент да ти реагира и да ти каже, примерно, абе, много си нагъл, много питаш за тия пари, няма да ти кажа нищо. И как му реагираш в такъв случай? Да рече, май не ти е казал точно това, обаче като дойде момента да си говорите за пари, той не иска да си говори с тебе за пари, обаче на тебе ли трябва тази информация? Не си, чак вече, може би съм имал, чак вече не си спомням, защото може би е бил по-в началото. И ти си общуваш само с хората. То качеството на отговорите, реално от качеството на какво зависи според те? От качеството на въпросите. Да, така че зависи как питаш. Тоест ако имаме кофти отговори, по-скоро задаваме тъпи въпроси. Да. Ади? Според мен идва и един друг момент, когато ние представляваме едната страна и стигаме до някаква сделка. Окей, обаче от срещната страна колегата, да кажем, не е много професионално настроен, не е достатъчно запознат и става един развален телефон. И нашия клиент, примерно, може да остане с някакво впечатление, че ние скриваме нещо, че лъжем или че мамим под някаква форма и той да се почувства, че ще бъде ощетен, работейки с нас. Според мен това също би могло да бъде причина да спре да работи с нас и да спре да си дига. Другото е лично. В някакъв момент да усети, че ни... Да, просто не ни е усетил, не ни е харесал, жена му, мъжа му не ни харесва. Бабата, дядото, ревност, всичко вас, може да. Вас, детето... жените, за вас е нормално, защото ви сте заплаха за някого. Обаче, примерно, ако си грозен и дебел брокер, никой не те приема като заплаха. Да, и всеки се работи с удоволствие с тебе. Зависи. Ми тука, това, което... За второто нещо, което каза Андрея, това съм го засягал и с Ники Господинов от iBrokers в подкаста, когато процесът стане прекалено дълъг, клиента намразва брокера. Защото нали, поради една или друга причина ти разточваш процеса и той вижда тебе като виновен. Значи има една максима, че объркания клиент не купува. И ние понякога в тази ситуация, която дамата споделя, ние нямаме търпение всичко да кажем на клиента. Получим една лъжичка информация, веднага се обаждаме, без да сме видяли цялата картина. Нали, и даваме информация веднага, без да имаме търпение. Трябва да имаме търпение, малко да изчакаме, да се опитаме, да задълбаем, да извлечеме цялата информация, да си нагласиме пъзела и тогава да се обадим, а не да се обадим с едно на клиента, после да му се обадим. Ама то не е баш така, той брокера, колегата се е объркал, той е виновен, той е иначе. И то вече клиент се обърква и му писва. А вариант ли е да се обадим, да кажем, че имаме частично информация и си подреждаме пъзела, просто той да знае, че ние не спим някъде, а се опитваме да сгубим този пъзел. Да, да, разбира се. Кажем, че работим по въпроса. Коце? Къде си мив съм? Ади за. Фактура.
Да, ще изпратя фактура за виза. Така. Относно финансирането, искам аз да кажа, че когато ми дойде купувач и ми каже, искам да купувам за хикс пари, първият ми въпрос е, имаш ли ги парите или ще бъде с банков кредит? Защото докато нямаме финансиране, всичко е в сферата на мечтите. Тоест, ако ги имаш, окей, пълната сума ли имаш или е частична всъщност? Ако е пълната, добре, а склонен ли си за да се изтегли още, да се доплати и така нататък? И вече когато имаме, не, ще купувам на кредит и така нататък, какво е самоучастие и така нататък, аз още на срещата му взимам данните, за да мога да ги пратя на кредитния консултант, за да бъдем подсигурени финансово, и когато кредитният консултант ми потвърди, че този човек може да изтегли хикс сума, почваме да търсиме с таван тази хикс сума. И аз смятам, че когато ползваш чужди пари, е добре първо да имаме парите и след това вече да се опитаме да изградим рамка. Тоест, върху сумата, която имаме, да структурираме дали ще, района ще е приоритет или типа имот ще е приоритет. Значи тук може само да кажем, само, че... Извинявай, ще прекъсна. Мани, ти искаш ли да зададеш някакъв въпрос или пазиш да не влизат хора? Аз ли? Да. Не бе, нека да мине той сега, ние се разбра. Добре, Тошко, една секунда само. Значи това е свързано с това как питаме. Доста често се забелязва при по-неопитните брокери, защото се притесняват да говорят за пари и тогава, нали, не получават достатъчно качествени отговори. Вече при опитните брокери, тъй като са минавали десетки, стотици пъти, те не се притесняват и нали, изсипат или получават по-точните отговори. В случая, като някой, като питаме как ще е финансирането и някой ни каже с кредит, нали, до тук не спира въпроса и да кажем, еми добре, с кредит, супер. Продължаваме напред. Браво! Да. Да, питаме добре с какво самоучастие, нали, да задълбаваме и тогава вече разбираме. Предлагам да дадем на Тошко и на Мани думата и след това да минем към умението да затваряме сделката. Да може да направим разговора малко по-пикантен. Добре, преди това има още една стъпка, но... Добре. Как влияем? Добре, да, слушаме. Здравейте, Тодор Сакамас. Сега по въпроса, който Мани зададе, защо се получава така да работи с един клиент и да си достигнал до сделка и той да спрея ти вдига. Моето мнение е това, че един опитен брокер обикновено знае, че може да има такъв момент и ако е достатъчно опитен, той знае, че клиента, започвайки да търси, той не е наясно изцяло с собственото си състояние към момента. И най-правилният подход, започвайки да работи с такъв клиент, е ти да му покажеш, че в хода на вашата съвместна работа има вероятност той да промени своите възгледи и критерии, осъзнавайки собствените си нужди. И ако ти му кажеш, че разбираш това и това е нормален процес от съвместната ви работа, по този начин ти сваляш товара от неговото неудобство, след това в крайния етап, когато той на теб ти е казал, че е харесал нещо, и ти си с очакване, че вече ще правиш сделка, но въпреки това той е седнал вкъщи на семейен съвет, абе, и май не е точно това, което сте си говорили, той да има, да си го освободил от този товар, той да ти се обади да каже, абе, Ничо, знаеш, че май мислихме, ама не е точно това. Защото ви всички знаете, че обикновено думите са тези, зад които всеки един от нас застава. И ако аз съм ти казал, че твърдо заставам за това, че аз съм човека вкъщи или аз съм, искам тристайн или искам каквото и да искам. И следващия момент това се е променило в хода на моето себеосъзнаване на собствените ми потребности. Аз после, ако нямам тая свобода да съм абсолютно открит с теб, което също за мен е изцяло това доколко брокера наистина е много добър брокер, да успее да създаде така среда на доверие. И ако е няма тая среда, оттам се получава и това клиента после да спрея ти дига. Защото той се притеснява от това и ти казва, Ничо, абе, правих се на голям мъж, ама я май не съм много голям мъж, разбираш? И след това, обаче, той вече осъзнат, ще отиде при някой друг брокер и там се получава следващата стъпка, че има брокери, които след това се тагват продадено от първи оглед. Не, брат, някой преди теб си е свършил много добре работата, пропуснал е това да изгради доверието на максимална степен, да освободи клиента от това, да се притеснява и следващия момент отива пред другия и той го приключва с изноглед. Това е моят отговор, сега Мани ще каже дали съм познал. Да дадем ли думата на Мани, защото той се бори... Виж колко възпитан чака. Той пусна 10 човека пред него, обаче според мен иска да насочи гледане към неговия епизод, защото той се бори за позиция в
ранглистата. Но виж колко готини хора сме събрали, нещата, които споделят са наистина качествени са полезни, да, и така. Да, да. Аз да почвам ли това, или? Да. Да, ами аз искам да обобща в общи линии това, което каза Тошко, защото аз в общи линии го намирам за правилно, но искам да ви разиграя ситуацията малко по-надълбоко, това, което той каза с аз съм голям мъж и така нататък. На практика какво се случва? Сега някой от нас тук са семейни, вие ходите да кажем на огледи с единия член, което пак опираме до въпросното authority. Ходите да кажем с или с жената, или говориме, нали, класиката, двойка ще купува някакъв апартамент. И вие ходите на огледи, да кажем, или с мъжа, или с жената. И какво се получава? Водите ги днес, защото единия има възможност, пък другия няма. Отивате и какво? Вечерта те сядат. А то какво се случва? Примерно аз, моят график е следния. Аз към 5 часа си тръгвам от офиса, отивам да взема жена ми от работа, защото ходиме с една кола. След това отивам да взема детето, след това се прибираме вкъщи, по пътя се чудиме какво ще правиме за ядене и така нататък. Детето си иска някакви си негови си неща, прибираме се вкъщи, тя готви, аз къпа примерно детето, занимавам се с него и към 9 часа примерно сядаме да вечераме. Някой от нас може да е напрегнат, да е изморен и така нататък. Изобщо не му е документиране на деня реално кой какво му се е случило, а обикновено имайте преди, че хората взимат тия решения за покупката на имотите именно точно по това време. Нали? Жената или мъжа трябва да обясни единия на другия. Бе, днеска ходих на огледи с Нейчо. Нейчо тук ми показа еди къв си апартамент. Ако единия е в някакво настроение, което нали, му е напрегнато и така нататък, изобщо не му случа за Нейчо. Това нещо отминава, да кажем. Те хора не са го коментирали. На другия ден Нейчо, какво прави? Прави му фоллъп. Аз сам малкото май изпреварвам част от събитията, ама Нейчо приедно на другия ден. Абе, ало, какво стана, бе, то апартамент, дето вчера огледа. Абе, човек, не съм, бе, не мога, бе, вчера с жена ми не сме говорили, не сме коментирали. И Нейчо казва, окей, нали, оставам те да си помислиш. Случва се втори ден, случва се трети ден. Обаче междувременно, примерно, ако мъжа и жената не си говорят, жената, да кажем, мъжът е ходил на огледи с Нейчо, жената през това време гледа някакви обяви. В крайна сметка се, да кажем, 2-3 дни стигат да коментират тая оферта, обаче вече ентусиазма и всичките тия неща е преминал първоначалния и твърде вероятно е то апартамент, където мъжът му е казал на Нейчо, абе, много ми харесва, мисля, че е точно за нас и така нататък, изобщо да не достигне до въпросната жена. И тук искам да ви кажа и апелирам към това нещо, като ги питате, това е във връзка с authority, де-факто кой взима решенията, те ще ви кажат, че ги взимат заедно, обаче вие като ходите само с единия на огледи, вие не може да достигнете до другия човек. И то другия човек обикновено той може да не е и жена, после мой майстор да бъде и така нататък. Вие трябва да ходите с максималния обем хора, които взимат решение и да им кажете на хората, ако примерно не може да дойдете двамата на оглед, няма смисъл да ви вода, защото вие няма сам да вземете решение. А иначе вие ходите на огледи с единия и на практика си губите времето и не може да достигнете до сделката. И другото, което е характерно, защото в някакъв момент Нейчо почва да му прави фоллъп на този човек, той не е говорил жена си, това е един момент, в който той спира да му дига, защото просто някаква нова информация да му каже, като не са коментирали. После му се е счупила колата или е завалял с някакви, или не знам си какво се е случило и това нещо, като се размие повече от 2-3 дни, той спира да си дия телефон. Другия момент, в който спира да си дия телефона, и това са моите лични наблюдения, е, че няма достатъчно информация за пазара. Тоест той гледа някакви апартаменти, гледа някакви огледи, обаче тайничко се надява, че цените ще паднат, нали, и че той тази сделка всъщност може малко да я отложи. То му е важно, спешно му е да вземе имот, да кажем, продиктувано му от директната нужда, обаче той смята, че цените ще паднат. Затова е важно, нали, това, което и Тошко каза, комуникацията по време на въпросния процес. Вие трябва да знаете човека има ли такива очаквания, какво мисли за пазар. Вие самите трябва да им задавате такива клъстерни въпроси, в които да разберете неговото мнение. И като му разберете мнението, тогава вече може да се аргументирате и той да има и той вече да тръгне от друга база, да знае, че няма да... Това звънеца за приключване, не? Стига, спирам, айде. Стиляне, ти ли го пусна този заед? Благодаря, че го спря. Да, мерси. Съгласен съм с това, което казва Мани, и според мен има едно нещо, което имотните портали допринасят в кавички за целия процес, а това е очакването, което създават. Защото не знам как се случва, обаче при хората, които искат да купуват имоти, с които се срещам аз, имотните портали създават очакването, че те ще купат имот на много по-ниска цена, отколкото всъщност струва този имот.
И в същото време пък на продавача създават очакване, че той ще получи много по-висока цена, отколко струва той имот. Тоест имотният портал му създава някакви грешни очаквания и той почва да планира бюджет и всичко останало спрямо от тия грешни очаквания. И оттам е и другия момент, в който нали, трябва да свалиш човека на земята, там където се случват сделките, а не в имотния портал, там където някой ви рекламира имоти. Това, което си говорим от известно време, е свързано с отговарянето на възраженията, което знам, че ще ме питаш, защото предния път си говорихме. И това пък е свързано с задаването на въпросите. Аз защо? Аз искам да преминаваме към него, защото там е пикантния момент. Да, тези всичките неща, които ни се случват накрая, аз изпълням един американец, мой бивш менеджер, как ми го разказа. Това и беше много така, нали, картинката беше много очевидна. Той казва, представи си, че нали, имаш един револвер пълен с и вътре куршумите са възраженията. И ако ти не повдигаш тия теми предварително и не задаваш тия въпроси, като ето въпрос аз, нали, общо взето всеки ден коментираме с брокерите в нашата компания, че трябва да питат хората какво мислят за пазара, защото те не го казват. Както каза Мануел, той ние, няма ли да ни е яко цените, освен нали Асен, който е купил са иска да продаде, цените да паднат, за да си купиме ефтино, нали? Да. Така че всеки тайно се надява, обаче ние ако не питаме какво мислиш за пазара, какво мислиш за доклада на Unicredit, хората няма да ни го кажат в процеса, обаче накрая ще спрат да ни дигат или ще ни го кажат, нали, ако са достатъчно смели, но реално ние тези възражения, за да не ни застрелят накрая, когато искаме да затворим сделка, трябва да ги изкарваме и да ги обезвреждаме по време на продажбата. И затова още в началото, по време на оглите, просто можеш да питаш, добре де, интересно ми е, какво мислите за пазара, какво мислите за този доклад на Unicredit? Въпрос. Как да тълкуваме възражението като интерес към процеса и нужда от още информация, за да предприемем действие, или по-скоро като нежелание да предприемеш действие? Значи аз още отдавна се научих, че като имаш възражение, това е по-добрия вариант, защото човека е мисли, човека е в играта, и той, щом има възражение, значи сериозно мисля да купи или не. Ако имаш, е така всичко изглежда много гладко, или имаш човек, който не ти ги споделя тия неща, е твърде вероятно накрая да излезнат наяви и да не можеш да сключиш сделка. Така че има ли възражения? Това е супер. Ти имаш шанс да се аргументираш. Аз като имам възражения се радвам, защото знам примерно, ако тия възражения всъщност може да ги задоволим като информация или примерно успеем да ги елиминираме по някакъв начин, може да продължим към процеса. Обаче, ако няма възражения и в същото време не се случва нищо, аз не знам къде съм. Защото реално нямам възражение. Всичко, цените са окей, комисионната ти е окей, даже ще плата малко повече, да отидеш да не говориш на меко, на логопед да те оправят. И всичко останало, обаче, не, няма, за момента няма правя сделка. Е, това е странното. Та за възраженията, пак е свързан с задаването на въпроси, трябва да се опитваме по-рано да ги изкарваме на масата, защото правилото е, че който пръв повдигне темата за възражението, има по-големия шанс да спечели аргумент, ако щеш. Тоест, по-скоро ние да търсим възраженията. Да, ето сега в момента, мисля, че на всички трябва да ни е ясно каква е медийната среда и хората какво си мислят, нали? Нещо, така че нещо трябва ние да повдигаме тази тема. Колко възражения според тебе има? Не знам. Според мен има две възражения, които са завуалирани по 30 на различен начин. Да. Примерно жена ми, трябва да се консултирам с жена ми или трябва да си помисля или нещо друго. Възраженията са две. Не ми се работи с брокер, не ми се плаща комисионна или примерно ми се подписа ексклюзивен договор. Или трето, мисля си, че цените ще паднат. Ето това не е. Ето това е по-скоро в полето с спекулациите. Краси, виж. Аз мисля, че трябва да опровергаем възраженията преди те да бъдат зададени. Тоест ние предварително да опровергаем възраженията. И друго нещо, което е като съвет към колегите, когато са двойка, продавайте на жената. В смисъл... Ами ако е бременна? До тук съм имал само един единствен клиент, кредитния ми консултант, който не послуша жена. Това е единствения случай. В останалите случаи просто продавайте на жената. Мъжа само ходи на огледи. Една лична вметка. Аз и нашия семейен имот го купих. Жена ми го беше видяла само на снимки. В това отношение се ползвам с голямо доверие от нейна страна. Обаче след като го купих, разбрах, че в хода има лут, което и го спести като информация. Обаче и тя разбра. Да.
Да оставаме ли още на, да оставаме ли още на тази тема или да... Еми, той има много теми, нека да продължим напред, но пак, както и колегата преди малко каза, да задаваш правилните въпроси означава да задаваш и въпроси относно потенциални възражения, които ти знаеш, че са в главите на хората. И каквото и да си говорим, в един екип, в една агенция, тия неща трябва да се споделят и трябва да се знаят кои са най-често срещаните възражения. Това ние го правим даже като въркшопи за клиентите, с които работим и ги консултираме с другия бизнес, SBR Consulting. И им създаваме една такава книга с най-често срещаните възражения и след това по най-добрия начин как да се аргументираш. И така помагаме и на по-неопитните в екипа, и също така на по-опитните, които, нали, могат да се сверят часовника. Умението за затваряне сделката. Това нещо не звучи ли прекалено гадно за крайния клиент, който слуша това видео? Сега, преди да може да затваряме сделката, ние трябва да продадем имота или нещо, което продаваме. И ако следваме методологията на консултативно продаване, задаване на въпроси и слушане, разбиране на нуждата, това, което и други колеги казаха, ние да разбереме нуждата, обаче и клиента си я разбира по-добре, ако му задаваме правилните въпроси. Кой каза не, че се себе осъзнава в процеса на търсене на имота. Като ние разберем нуждата на клиента, като помогнем клиента да си я разбере по-добре и той разбере, че ние сме го разбрали, това са едни три нива на разбиране на нуждата, вече е време да преминем към влиянието, така да кажем, към продаването. Нали, да не остават колегите с впечатлението, че тук, нали, сме само едни хора, журналисти, които задаващи питат въпроси. Които питат. Да. След това е много важно, особено в момента, да имаш знания за пазар. Да може да се аргументираш, да може да четеш финансови данни, да може да четеш статиите на журналистите и да намираш нещата, където те, реално къде са им пропуските, където, нали, не са направили добре анализа си. Трябва да имаш знания за пазара и да представяш продукта, имота, по начин, по който клиент иска да чуе. Ако си задава правилните въпроси и си слушал какво ти говори клиента, с неговите думи, няма да го бутна, с неговите думи ги взимаш като едни тухли и почнеш да му изграждаш визията за това какво би било, ако купи той имот. И също така, една техника, много често ние продаваме само екстри, а трябва да се опитваме да превеждаме екстрите в ползи за клиента. Или какво означава да продаваме екстри? Тоест, примерно, трикамерната дограма, ние не продаваме трикамерна дограма, а продаваме по-ниски сметки за ток. Това не имаш предвид? Да, това е един добър пример. Примерно, да. Искаш ли да дадем думата на Асен, че там ще му изтръпнат краката и после... Давам му. Само довършвам с това, че не трябва само да продаваме екстри, като примерно за една кола. Има автоматични чистачки. Това е автоматично, това е автоматично. Като кажем, че има автоматични чистачки, това означава нейчо, че някой път, като караш към Сливен, има порой и някой тир пред тебе мине, в локвата удари и цялата вода се сипе на предното ти стъкло и ти в този шок и ужас не се сетиш да цъкнеш ловчето, колата сама ще си включи чистачките и може да ти спаси живота на тебе и на твоето семейство. Примерно, нали? Да продаваме полза. Асене? При всички въпроси, които се задават, има едно нещо, което е много важно, с което се борите всички вие сега, и аз се боря също на пазара с него като участник. И това нещо е лошото влияние, за което споменахте, не само доклада на Unicredit, много други хора, които се изявяват в публичното пространство и говорят по този начин. Ти какво доклада на Unicredit, късърничен наблюдател? Ще спестам мнението като клиент на банката. Okay. Но нещо много важно, което все пак трябва да споделяте с клиентите си. Ако действително пазара не гърми така, както аз казвам, че нещата се случват, тези от вас, които търсят имоти за техни клиенти, всеки един от вас в момента търси да купи имот за негов клиент. Ако наистина беше толкова зле пазара и наистина е толкова страшно, а не е всичко това, което се случва, манипулация, нямаше ли много повече хора да излизат на пазара да продават и да има много повече предложения? Вместо това да виждаме, че реални предложения на пазара няма. Аз търся за мои близки и виждам, че не можем да намерим адекватни имоти. Тоест, ако ние бяхме в една среда, в която действително пазара е много надолу, щяхме да имаме много повече предложения от хора, които или тръгват да закъсват, или всъщност си мечтаят, че сега ще си продадат имота и след 3 години ще си купат с 30-40% на по-ниска цена същия имот. Да.
Това наистина, наистина е така, което казва Асен, че реално предлагане няма. Обаче, доколко това предлагане може да е заради... Възможно ли е това предлагане да го няма само защото според мен няма адекватна алтернатива, в която хората си преместят парите. Не, бе, вижте са, което до някъде пак е свързано с липсата на предлагане, защото ти, примерно, около в момента ти имаш две деца и утре решиш да се разширяваш, искаш да си купиш по-голям имот, ти не може да проредиш твоя имот, защото няма какъв имот да си купиш, нали така? Предлагане, истината, че предлагане в сферата, в сектор на завършените имоти наистина е супер ограничено. Предлагане в строеж има, нали сега да не се лъжим, че няма, има, да, но вече ако си търсиш нещо готово, завършено, хората наистина не продават, защото виждат каква е инфлацията в последните години и как парите се обезценяват, нали, за какво да продават. Да. Да се върнем пак на умението за затваряне на сделка. Айде, вече да, да. Стигаме до там. Аз това нещо винаги като го прочета, винаги го чета с негативна конотация, а то не е точно така. Защото, нали, подразбирам го умението да си вземеш парите. Примерно Хари Аничкин има една книга «Вземете парите» и всеки път като я погледна на рафта и се чувствам така, не решете проблема, ами просто да си вземеш парите, нали? Да. Какви методи за затваряне на сделка може да имаме и в какви етапи може да ги прилагаме? Аз бих харесал книгата повече, която е със заглавие «Дай стойността», нали, под парите ще ги вземеш. Тя стойността е вмъкната в книгата на Хари Аничкин, наричат я Валю. Нагадено и викат Валю. Валю. Валю, да. Валю. Да. Значи затварянето е на няколко етапа. За да затвориш цялата сделка или да стигнеш до хепи енда и клиента да купи, трябва да затвориш няколко различни етапа. И ние вече говорихме за тях. Първо, трябва да затвориш въпроса с финансирането по-рано. Трябва да затвориш въпроса с кой взима решенията по-рано, не да чакаш накрая. Трябва да затвориш въпроса с това биха ли се появили някакви пречки, като това да говориш за пазара, така да говорите малко за визията за напред, какво ще се случва с цените реално, какво ще стане като влезнем в Шенген и еврозоната. Нали? Той има редица аргументи, които може да използваме. И като затваряш едно след друго, ти вече самото затваряне на сделката става неусетно. Мисля, ти затварянето на сделката не означава да питаш купуваш или не, а трябва да затвориш всичките неща, които биха попречили сделката да се случи. Да отговориш на всички въпроси и тързания, които клиента има, за които се колебае. Тоест, искаш да кажеш, че трябва да разбием целия процес на малки подстъпки, които да чекваме всяка една от тях. Значи има един филм, Глен Рос за брокери, не знам дали сте го гледали така в старичък филм, и там максимата е Always be closing. Винаги затваряй. Затварянето на сделката, то е така измамно, че се случва накрая, нали? Защото във всяка методология за продажби винаги имаш затвори сделката накрая. Затварянето на сделката започва от първия разговор. Започва от това да предразположиш човека, да го изслушваш, той да ти говори, ти да го изслушваш и той си каже, приятно ми е да работя с този човек. Започва от това да му помогнеш да си осъзнае нуждата по-добре. Било то светвайки го за определени неща при финансирането, било то спестявайки му време, като му кажеш, виж, дай да ходим на оглед заедно с твоя съпруг или с твоята съпруга или с твоя консултант, защото ще си спестиме време и на двете страни. И ще увеличим шансовете да купиш имота. Да. И също така да затвориш, пак казвам, възражението, които хората имат. Казвам, да увеличиш шансовете, казвам, не по-скоро да видиш ли като ги заведеш всичките, той ще го купи, ами по-скоро, ако се наложи да ходи съпругата след това майстора, нали, времето ти е враг, защото ако имота е качествен, ще има много други кандидати за него. Най-малкото и това, което Мануел сподели като история, какво се случва вечер вкъщи в този напрегнат живот, реално ти можеш да спестиш на хората една кавга, радвам като се, дойдат заедно, като Мануел видят. Е малък ужас там. Стига, бе. Дано Бети не го гледа подкаста. Аз мисля, че го гледам. То напрежението го има във всяко семейство като цяло. Така че пак затварянето започва от първия разговор. И по тази система, която споменах, табото. Нали, то преди табото е нуждата, да разбереш нуждата, да помогнеш човека да си я разбере. Да разбереш колко успешно го търси имот и да го питаш въпроса, добре, вие чакате дете, примерно, ако до 3 месеца не си купите имот, какво означава това за вас? Мисля, какви неудобства това би ви създало след това?
Ти представяш си какво е да правиш, ето това, нали, още нямаш деца, аз имам деца. Ти представяш си какво е да правиш ремонт, докато имаш бебе? Не ти, за клиента, който чака, който чака те. Така че затварянето се случва постоянно. И ако, нали, максимата в EMI Always Be Closing, в SBR, в нашата компания, използваме следната максима. Always be qualifying, или винаги квалифицирай. Винаги задавай повече въпроси, задълбавай. И по този начин клиента не усеща, че го затваряш, и се получава един естествен процес, в който той накрая купува, без да се колебае, без да му е тегаво да се чуди дали цените ще паднат след това, без да се чуди какво ще стане, ако му дигнат лихвата на 10% и всякакви такива... Въпрос. Клиента иска да си купи апартамент. Жена му е бременна, след 3 месеца трябва да влязе в този апартамент, защото бебето вече е факт. Ти си напълно ясно, че няма как да се случи това нещо в рамките на 3 месеца, защото примерно има редица обстоятелства, които пречат това нещо да се случи за 3 месеца. Доколко е вариант да търсиш решение през това да намериш къде човека да отиде да живее примерно една година, т.е. под наем, и да имаш повече време да намериш перфектния имот за него и в същото време да има в резерв време, което да му даде възможност да ремонтира апартамента. Това според тебе е добро решение, защото тук разточваме малко целия процес, с който се отлага получаването на твоето възнаграждение, обаче в същото време пък се опитваме да решим проблема по възможно най-добрия начин, с възможно най-малко стрес. Така, това дали е добро решение или не, трябва да каже клиента. Точно. Защото за нас може да е добро решение, а за да каже клиента дали е такова, ние трябва да го питаме. На време да му кажем, човек, виждаш, нали, трудно се намират в момента готови апартаменти. Мисли ли си какво правим, ако до 2 месеца не намерим апартамент? Какво мислиш? Мисли ли си за това да излезеш под наем? И тия неща предварително се... Така че клиент трябва да каже. Какво мислиш за ония начин за затваряне на сделката, примерно където ползват мобилните оператори, като те накарат в някакъв момент да кажеш 3 пъти да? Харесва ли ви това? Бихте ли искали да го имате? За този тип на продаване, какво мислиш? Радвам се, че нямаш микрофон. Така, тъпо е да питаш въпроси само за да получиш да. Да. Нали? Обаче, ако все пак психологически чисто погледнато, ако успееш да получиш няколко дата на подред, нали, най-вероятно да, това ти помага да клоузнеш сделката, но не и по с всякакви тъпи въпроси. Нали? Аз пак ще се върна на това, че ако раздробиш затварянето на части, на различни важни теми, нали, в покупката на един имот, става по-лесно, хората не се объркват толкова, отколкото да не говориш за възражения, да не питаш много въпроси в хода и накрая, като ето Ясен спомена, има хора, които казват, ето искам импулсивно, харесва да купуват го, искам да го купа, да го капарирам. И накрая тези неща, като не са затворени едно след друго, накрая не се случва и сделката. Така че да го раздробиш, като получиш 4-5 поредни, преминеш през финансирането, през бюджета, през това, кой взима решенията, да говориш за пазара, като, нали, като по всичките тия теми вече изговориш с клиент и той се чувства по-уверен, то накрая сделката си става. Факт. И тук е много важно това, което Иманел спомена и ти го спомена за фоллоуапа, за последващите действия, защото... Това е уникална тема. Да, тук защото може да направим 3 часа само за нататък. Ние, да, си говорим в нашата фирма за един оксиморон, който е любезна настойчивост. Това го споменах в предишния епизод. Да. Сега може да влезем дълбочина. Какво е любезна настойчивост? Това не означава да звъним по 3 пъти на ден на клиента, когато не ни дига телефона. Най-малко трябва да уважиме личното пространство, ако не ни дига, кажем, окей, днеска съм звъннал сутринта, не ми вдига. Ще пробвам утре по обед. Пак не ми вдига. Ще му пиша един имейл, в който ще му изложа някакви факти, някакви аргументи за неща, за които сме се говорили, ще му направя ново обобщение. И там не ни отговаря. Ще го оставя да почива някакво дена. Следваща седмица ще му напиша във Viber нещо. Разбираш ли? Любезната настойчивост не трябва да си нахален, обаче реално, както при имотите, тъй като дейността на SBR е да помагаме на наши клиенти, които продават бизнес to бизнес. Това може са софтуери, може са автоматизация на сграда, както Siemens продават. Значи любезната настойчивост е ключова, защото на мене, без да споменавам клиент, понякога сделката ми с клиент в консултантската сфера ми се е получавала след
6 поредни седмици, в които аз съм правил някакъв фоллоуап. И накрая хората, знаеш какво казват? Не. Обикновено, като продължиш достатъчно. Доста често казват, човек, извинява, че не ти отговорих. Просто се случи това и това. Забравих, еди какво си. Благодаря. И хората обичат тая настойчивост, която не е натрапчива. В дан момент те си казват, абе, тук отсреща имам някой, който наистина не се отказва лесно. Проактивен. Проактивен. А тази проактивност и фоллоуап, ние може да кажем, че затварянето на сделката се случва на първи етап, когато имаме един потенциален клиент. Някой ни се е обадил. Ние този потенциален клиент трябва да го затворим на това той да ни харесва и да работи с нас. Така ли е? Защото той може да се обади на още 10 брокера. Така че там ни е първото затваряне. И там любезната настойчивост е ключова и тук мога да дам една статистика, тъй като ние маркетингът ни е основан на събиране на лидове с контакти с телефони. И след това, нали, не разчитаме само на сайтовете и дори когато има такава медийна, нали, пропаганда, която кара хората да се съмняват. Слушам мнението на друга в друга. И когато не звънат толкова по имотни сайтове, ние имаме телефоните и ние звъним и сме проактивни. И си правим една статистика и примерно назад. Мръсни брокери. Правим си една статистика, като имаме нов човек във фирмата, му даваме малко по-стари лидове, примерно от 7-8 месеца. И знаеш ли каква е статистиката? Знаеш ли колко хора си купили през това време? Ми, сигурно повече от половината. Точно така. Научка правилно. И като се замислиме колко пари сме оставили на масата, защо? Защото ние в даден момент сме спрели, както мисля, че Тошко го каза, появява се някой, който след това се хвали, че е продал от първи оглед, просто се появява в точния момент и прави сделката. Мен ще ме е интересно някой, ако има въпроси за тук за системите за последващи дейности, защото това е една тема, която в нея има наистина супер много пари, защото системи за последващи дейности може да правим както към хора, които са в момента активни и искат да купят имот, така и към хора, които има причина да не могат да купят имот. Тоест, парите не им достигат, майка им не им дава да си купат тая панелна гарсониера или има някаква друга причина, поради която той клиент днеска не може да има сделка с него. Така че ако има някой, на който му е интересен тая тема с фоллоуапа, аз смятам, че тук се крие ключа, където доста голяма част от брокерите изпадат. В смисъл, тук ти може да дръпнеш пред другите, именно с тази любезна настойчивост, която спомена Тома. В смисъл, да бъдеш там и да можеш да дадеш информацията, от която има нужда клиента. Е много важно да си креативен, нали? Не всеки път едно и също да правиш. Аз това казах, се за да се обадиш по различно време, да пишеш имейл, да пишеш по Viber. Нали, това са различни, да изпратиш статия на клиент, да кажеш, абе, виж тук какво пише за доклада на Unicredit, примерно. Една дама стана, надявах се да има въпроси за фоллоуапа, обаче не. Какви системи за фоллоуап може да имаме, които да ни помагат, защото да речем, един нормално работещ брокер получава доста нови контакти. Добре, супер. Какви системи може да ползва, за да управлява, съхранява и да вземе максимум от тия контакти? Виж, това важи за всеки търговец, защото, нали, всеки търговец той получава потенциални клиенти, които трябва да превърне в клиенти и след това вече да се вземе възнаграждението на труда. Така, първо CRM. Нали, предполагам Client Relationship Management, софтуер, система, може да е даже и в Excel, може да се нагласи, в която да имаме информацията за клиента и да знаем колко пъти ние сме провали, защото едно изследване показва, че отнема между 5 и 8 опита за студент контакт, за да стигнеш до там, че този студент контакт да ти запише вече телефон и да ти каже, добре, хайде да се видим, нали, в вашия офис, да се поговорим или хайде да идем на оглед. Така че това е важно да се отбелязва в CRM-а, за да видиш, ако си нов човек и ти дадат 1000 контакта или 500 контакта, горе-долу да видиш с кой колко пъти си провал и да знаеш с кой колко пъти горе-долу ти остава, за да стигнеш до следващата фаза, в която работиш с този човек. Тия цифри са продукт на анализ. Ние, между другото, като спомена за анализа, всеки брокер си знае какъв му е closing rate, колко огледа са му нужни, за да направи сделка. Може да се сравни с друг брокер от фирмата и да си помисли, добре, аз защо колегата му е по-добър, нали, тук рейта, я да се поинтересувам, той какво прави по-различно. Общо взето за всяка фаза в фунията, нали, от един лид, който е в горната част на фунията, идва от маркетинга, нали, колко обаждания са ти нужни, колко лида са ти нужни, за да направиш примерно 10 огледа, 10 срещи за седмицата.
Всичко това се събира като информация и реално ние без това нито може да си помогнем на хората в екипа качествено, нито един брокер може да знае защо нещата не му се получават. Може само да си гадае, нали, защо не му се получават. Защото той трябва наслябно. Примерно, този месец има причини, поради които да не предприемат действия клиентите. Той не търси проблема в себе си, да се подобряват цифрите. Това беше едно от най-полезните неща, които ме научиха в началото на бизнеса, да се измервам колко потенциални клиента, от колко разговора съм стигнал до среща, от колко срещи съм стигнал до получен клиент, от колко клиента съм стигнал до сделка, защото това да имаш ексклюзив не означава, че имаш сделка. Защото като не може да се образуваш, ти ще имаш много ексклюзив, сделки няма да имаш. Да. Мане се е наредил до микрофона, да му дадем ли думата или да... Да, разбира се. Да, аз искам да кажа само нещо да допълна по-скоро. Във връзка с това, че хората, обикновено хората, които наистина изкарват сериозни пари и търсят и наистина имат възможност да си закупат, това са една немалка част от пазара, това са супер заети хора и ще ви кажа, нали, ще ви дам някакъв личен пример даже. Примерно имаше едно момче наскоро и за любезната настойчивост. Смисъл по-скоро да затвърда това, което вие коментирате. Примерно това момче ми звъни, беше примерно да кажем, виждаме се, нали, на едно такова събитие подобно. Той ме контактва мене, разменяме си контакти, аз му казвам, бъди ми се приено в понеделник, нали, да се разбереме да се видиме. Обаче той ми се обажа в понеделник, аз тичам нещо пак, надзори, НАК, разрешителни, не знам си какво, и точно вече съм супер напрегнат, звънат ми всякакви хора от всякъде, нали, във връзка с тия неща, и по едно време просто ми звъни той. И аз му дигам и викам да, и той... И почва да ми обяснява. Аз така, ние там, дето се видя. А на мене ми е така. Просто ми е така. И той почва. Бе, помниш ли ме там, дето се видяхме? Де? Викам, кажи какво има. Кажи, казвай. Ами ние, що ти, нали, ми каза да ти се обав понеделник? Викам, да, обаче аз в момента не мога. Супер заед съм, супер напрегнат съм. Обади ми се в сряда. Директно, нали? Ама прямо му изстрелвам в сряда, защото... Де да знам, просто е така да ме остави точно в този момент на мира. И момчето в сряда ми звъни. И за мен срядата не беше много по-различно от понеделника. Пак съм в някакви такива. Тичам там, някой си ми звъни от НАК. Загубихме тук един чертеж бързо по най-бързия начин. Не знам, защото вече, нали, трепериме там разрешително, нали, и така нататък. И аз тичам приоритет номер едно ми, нали, там да си вземем обекта да си оправим. И той пак... Абе, ние, нали, се чухме в понеделник, нали, сещаш ли се това, нали? И аз му казвам, добре, дай да се разбереме направо за петък, за някакъв час, примерно 10 часа, нали, ако ти е удобно и на тебе, директно аз, защото, нали, да прекратя, защото знам, че ако му кажа, обади ми се в петък, той пак ще ми се обади в петък. И му казвам, петък направо, нали, среща. Другото, което е, нали, той... Като ме беше чул втория път, можеше ми каже, абе дай, виждам, че си зет, кажи ми кога си свободен, директно да фиксираме среща. Защото тия, нали, пак да си обясняваме кой откъде, как се познава и така нататък, това губи излишно време. И ако ти си зет и си напрегнат и изобщо не си на тази вълна, обикновено постигаш просто обратния ефект. В крайна сметка се видяхме с момчето, беше много приятна среща, много ползотворна. Аз лично съм много доволен. И често пъти, и с това завършвам, често пъти, примерно, сме имали много такива случаи. Че някаква среща, която си я класифицираш, да кажем, като не толкова приоритетна. Едва ли не, знаеш, че отиеш на някаква среща, просто е така от куртуазия, нали, да не обидиш другата страна и смяташ, че там, абе, че там няма нищо да получиш, че няма никаква, абе, ще си загубиш един вид времето. Ще ви кажа, че в над 80% от случаите с такива хора, с които съм се виждал, след това са ми се случвали определени неща или съм правил сделки и за мене са били супер ползотворни. Така че не винаги тия очаквания предварителните, които имате, могат да се сбъднат, което означава, че вие просто трябва да ходите на определени срещи, които сте си фиксирали, а не трябва да ги отсвирвате хората или да ги, нали, биете така в страни. Да, мерси. Това, което Мани казва, е да се опитаме да вземем максимум. Тома Кадийски най-накрая се включи. Подкаста свърши. Тома, ако искаш, може да кажеш здрасти на зрителите, има камера насочена срещу микрофона. Ма виж това, което Мануел сподели като история, е реално. Човек, след това вече взехме разрешително, човека му се е обадил, му не му е казал. Дай сега да се видим вече, момче. Вече съм в настроение. И ние с нашите клиенти по същия начин. Ако сме достатъчно любезно настойчиви, ще мине време, ще уцелиме момента, в който човека е на кеф, нещо добро се е случило и той ще каже супер. И, обаче
любезната, ти какво ти е мнението за това момче? Че сериозно, щом толкова път те е търсило, нали? Особено и с инвеститорите, с които работим ние, това е много важна тема, там е по същия начин. Ти като звънеш първия път, си един от всички брокери. Като звънеш втория път, пак си един от всички брокери. Мини през обекта след това да се видиш. И вече в даден момент хората си казват, абе, е такъв човек ми трябва, сериозен, нали, не който просто се отказва бързо. И хората, заетите хора, обичат да работят с настойчиви контрагенти. Факт. Аз, ако бях на място на клиента на Мани, най-вероятно нямаше да му звъня 37 пъти. Обаче, явно има причина. Явно има причина да... Аз се чувствам неудобно, когато трябва да отложа на някой обаждане. Например, той ми звъни един път и аз му кажа, ела, звъни ми вторник и вторник да му кажа, звъни ми петък, ще поводя. Виж са, Мануел, аз се чувствам зле. Мануел е от типовете, който да. Ще дигне телефон и ще каже, тук съм много зает, в момента не мога да говоря, еди какво си. Аз да. Съм от типовете, който просто ще го видя, ще му цъкне един сайлент и да. Ще продължи да си правя това, което правя в момента. Има различни типове хора. И въпрос е ние да не го приемем лично и да знаем, че са нужни повече опити, до това някой да ни се довери. Знаеш ли колко бизнес съм изтървал на времето заради това, че в момента съм под въздействието на някаква емоция? Да речем, щастлив съм, защото съм продал на сега някои от апартаментите и някой ми звъни и аз не му дигам и му връщам обаждане утре, той обаче вече си е пренасочил телефона някъде другаде. Или аз не иска да ми плати комисионно, нито искаме да е ексклюзив. И аз съм бесен, той ми звъни и аз го нахранвам. Защото, примерно, имам някакви гадни обстоятелства, които не са свързани с телефонното обаждане. Обаче аз ги препращам към телефонното обаждане. И затова почнах, като съм в лошо настроение, да не дигам телефон. Да връщам обаждане, когато съм в добро настроение, защото тогава водя адекватни разговори с хората. Защото в противен случай аз прехвърлям малко от емоциите си към тях. Тук е интересно именно, добре, какво правим с такива гневни клиенти? Аз, да ти кажа... Колеги, какво правим с имаше, имаше гневните клиенти? Имаше един вид, смисъл, какво беше, мъжете под 1,70, как им викат? Не ги викат. Че жените, гневните клиенти, какво правим с гневните клиенти? Не работим с гневните клиенти. Така ли? Аз лично да. Добре, ето една идея, която мога да си вземеш днес. Добре, хора, какво правим с гневните клиенти, бе? Когато някой... Да, това е интересен въпрос. Когато някой ни се изрепчи, ние също ли трябва да така да... да се скараме, да се сбием? Препоръчваш ги на някой колега, който ще не го харесва. Тоест да ги пращаме към Тошко. Нали казва, че... Аз съм 1,69. Извинявай. Айде мъжете под 1,67. Дома е Тошко тук да не влиза в тази категория. Между другото, както казват, нали, в детство, че едни от най-добрите приятелства стават след като се сбиеш с някой. По същия начин, не, колкото и да е трудно, трябва да ги приемем нещата лично и трябва конструктивно да се конфронтираме с хората. Нека да им позволим да са гневни. Нали, всеки има момент, в който да се ядоса. Обаче това не означава да си мълчим, това не означава да се скараме с тях, да сведеме до някакво махленско ниво, обаче да се, да се конфронтираме конструктивно с тях. Това пак става с задаване на въпроси, с аргументи и накрая така печелиме доверието на тия хора. И от тях могат да излезнат доста такива дългосрочни клиенти в последствие. Факт. Краси. Аз искам да кажа за гневните клиенти, ами обикновено те не са гневни конкретно към нас и за нещо, което ние вършим. Опитвам се да видя къде е причината и ако мога да им я реша, тогава супер. Особено ако успея да реша причината, не са гневни. Аз съм човек, аз съм затворил вече сделката с тях. И то е въпрос на време, то ще се случи, но това се опитвам да направя обикновено с гневните клиенти. Емпатия. Аз гневен ли е човек, ако тръгне да ми се сопка или да ми звънне примерно 8:30 вечерта? Виж са, ти след като стана успешен ютубър, вече имаш много клиенти, от които да избираш и може да си подбираш, нали? Но не е верно. Един нормален брокер. Не е верно. Не е това, че не дигаш на клиентите в 8:30, означава, че уважаваш себе си, уважаваш и тях. Да, това е ясно, дигам. Да. Въпрос е
че не искаш да работиш с гневни, нали? Това каза. Да. Добре, въпрос. Ако Тома сега тук почне да ви крещи на всичките, колко от вас ще искат да работят с Тома? Или колко ще искат да го натупат? Това е по-голямашия процент, който ще искат да... Никой не харесва гневните хора. Да, зависи от контекст. Да, аз за това, примерно, като се усещам, че не съм натоварен, телефона далеч. Дайте да видим за въпроси. Искаш ли да... Да. Защото изчерпахме доста теми, обаче не в дълбочина. Да. Ще ми е интересно да видим какви конкретни въпроси има от прекъсни го. Колегите. Добре. Здравейте. Аз като клиент, който се опитва да навлезе на пазара като инвеститор, доста често звъня на брокери и нарочно пробвам леко да ги провокирам. Дали с нетипични въпроси, дали с по-остър тон, просто за да видя как този човек насреща реагира. Дали той е адекватен, дали може да им предостави някаква информация или нещо подобно. Това искам да го кажа, нали, като клиент по-скоро. На какъв тип обяви звъниш ти като инвеститор? Кои обяви ти привлича вниманието? За момента, понеже нямам особено голямо самоучастие, гледам да звъня на ново строителство, като идеята ми е по-скоро да събирам информация и да се ориентирам на пазара. Аз знам, че примерно нямам данните, нямам възможностите, нали, да ремонтирам апартамент, както примерно прави Асен. Като идеята ми е да взема апартамент на зелено, с добра схема на плащане и да го препродам на по-късен етап. Да, да. Това не са интересно да опиташ да провокираш брокера от другата страна, за да видиш как ще реагира. Mm-hmm. Аз това, което виждам при Асен и при много хора, които работят като него, те на входа събират информация от много места, обаче на изхода са си само с един човек. Което, нали, тук вече зависи от крайната цел, която се поставя излизайки на пазара. Сега той търси добра сделка на входа, което означава, че той на входа трябва да черпи информация от много места. Обаче, ако търсиш имот за себе си, дали това вече е правилната стратегия, там вече по-скоро мисля, че не е точно, защото там трябва да влезем в дълбочина, именно да видим финансирането, имотите, така нататък. Някой ти каже, примерно, бе, тук има шанс да се издъним на това и това място, примерно, защото квадратурата ни не достига или защото, да речем, оценителят ти е дал оценка на панела с 17 години експлоатационен период. И банката няма да ти отпусне кредит за повече от 17 години. На коя от темите искаш да влезем в дълбочина и методологията на консултативното продаване успяхме ли да я развием? Или има още как да вкараме още штрихи? Ами, много бих се радвал да въпроси от хората тук да питат. Иначе, като едно кратко обобщение, задаваме въпроси, да разговорим хората, да съберем информация, да разберем нуждата, да ги изслушаме, защото всеки иска да бъде изслушван и да сме адекватни след това. Разбираме тяхната нужда, те си я разбират още по-добре, ако нали, ние им задаваме правилните въпроси като експерти и помагаме да си я разберат по-добре. След това им продаваме, като говорим не само за екстри, но и за ползи. Това е изключително важно. Да знаем какво е важно за клиента и да му обясним какви са ползите, да му дадем визията. Какво би било, като купи той имот, на какъв клиент би го продал след това, ако това е случая, какъв типаж, какво би било да живее там и, нали, други такива важни за конкретния клиент неща. И след това вече идва времето, в което трябва да затвърдим, да направим обобщение, да помогнем на клиента да не е объркан, да си, нали, като задаваш правилните въпроси, хората сами си продават. В смисъл, ти им помагаш те да си избистрят какво е най-доброто за тях в случая. И в хода на това цялото нещо, задаването на въпросите, квалифицирането се случва от първия разговор, а изкарването на маста на възраженията също може да стане още от първия разговор и така самото затваряне става по-плавно. Просто обобщих, пак, нали, набързо системата на консултативното продаване, в която е много важна и любезната настойчивост. Така че сега, вместо аз да продължа да си говоря за това, което според мен е важно, пак искам да предизвикам хората в залата да те да кажат какво е важно и къде искат да задълбаваме и да питат въпроси. Някой ще се престраши ли да... Може някакво конкретно възражение, ако искате да обсъдиме.
Да, да. Работа с възражение. Асен, между другото, работи с много продавачи консултанти, които тяхната работа е да продават мебели. Така че той може да каже, примерно, някои от проблемите, които срещат продавачите в... Никой като не иска да се престраши, Асен обича камери, затова го покажа. Има едно много важно нещо, което като брокери трябва да го знаете. Много малко го знаят. Радвам се, че тук сме сред хора, които голяма част от тях го знаят, поне от те, които аз съм се сблъсквал конкретно, но много често в търсенето на имоти, които предлагате, някои от хората, нямайки бюджет, се стига до там да търсиме как да изнасилим един апартамент, да му добавим една стая и така нататък. Тоест, искаме да влезем в бюджета на клиента, обаче ще го натикаме да кажем в някоя панелка. Нищо лично към панелките, но трябва действително много голяма част от брокерите да обърнат внимание, за мен лично го казвам като човек, който инвестира по-скоро, на това какви са възможностите на един имот. Голяма част от брокерите нямат нито пространственото мислене, нито какъв може да е на финала той имот. И независимо дали търсите за някой или някой ви се е доверил и ви е казал, бе, продай ми тази стара кочина, без значение къде е, може да е стара тухо, ЕПК, панелка и така нататък, трябва да се мисли в идеалния вариант, кой ще е профила на купувача. Дали това трябва да мине през някой инвеститор, дали трябва да мине през крайен клиент, но представяйки го на вашия кандидат-купувач, трябва да е в етап, в който този кандидат-купувач да му се представят какви са реалните възможности на имота. Аз съм купувал имоти, които са стояли по 3 години на пазара. Никой не ги е погледнал. Минали са през 3-4 от големите агенции, били са на много добра цена и в един момент аз отивам на оглед на имоти и не мога да си представя защо този имот не е продаден. Естествено, нали, аз трябва да съм хладнокръвен, да си мълча пред водещия брокер и съответно да давам отново агресивно предложение, след като знам, че вече са 3 години на пазара. Но много голяма част от тези неща могат да се избегнат, ако брокерите се поинтересуват малко по-задълбочено в строителството, в ремонтите и в дизайна. Това ще ми спести изключително много работа и като продават нечи имот, и като трябва с техен купувач да търсят. Една друга дупка, която много от вас не виждат, е макар на пазара на имоти в София да има много малък избор за имоти, които са под наем адекватни. Аз съм срещал няколко пъти и сме купували имоти от хора, които са обявили техните за под наем, буксуват месеци наред и съответно не могат да ги отдадат. Когато не могат да ги отдадат, в един момент почват да мислят и варианта, в който да продадат. Едни от най-хубавите сделки, които сме правили, са били точно с такива хора. Направен имот, пуснат е, за да се дава под наем и съответно не се получава. И много често има между тези хора, които са хазяите, такива, които са се отчаяли от това да дават под наем, изпотрошили са му имота или някакви други щети имало и съответно вече без те директно да търсят продажбата, когато вие им предложите, са много по-сговорчиви. Така че там има много-много сериозна тема, която трябва да се мисли. Но най-вече обръщате внимание, влизайте в тия мебелни магазини, гледайте какво се продава на пазара, запознайте се с дизайнери, с архитекти, тук имаме и между нас такива хора, които съответно могат да ви дадат много акъл. Най-малкото, като ви влезе един листинг за продажба от ваш контрагент, дайте го на един архитект, вижте го как може да се разиграе. В крайна сметка това може да ви подобри реално продажбата и да ви оптимизира много бързо. Това е нещо, от което реално аз печеля, защото няма кой да ги прави тези имоти масово, хората се плашат и затова попадат в ръцете на инвеститори в крайна сметка, а не е нужно да се стига до там. Факт. Добре. Ето сега един интересен пример. Аз ако работя с такъв клиент като Асен, инвеститор, нали, бих използвал неговите знания, вместо аз да му кажа какви ще са му клиентите за този имот и нали, да съм в тази фаза на говорене и да кажа, е, тук това ще направиш, това ще направиш. Просто би го питал, Асене, как го виждаш ти този имот? Нали? Как би го развил? Каква визия имаш за този имот? Правилно ли е това, Асене? Аз го правя постоянно с брокери, които звънят за консултация. Съответно им давам по няколко възможности, които могат да излезнат от ситуацията по най-оптималния начин. Съвсем приятелски го казвам. Обаче, ако твой брокер, който се наоглед с него, подходи по този начин, по-лесно ли би ти продал имота, ако примерно те пита какви опции виждаш за този имот и според тебе коя е най-печелившата. Тоест, брокера да те накара да се самопродадеш. Това имаше предвид, нали това? Да, да. По принцип, мен брокер няма нужда да ме навива. Аз мога да взема решение в рамките на 30 секунди.
и мога да гръмна директно и да дърпам спусъка без никакъв проблем в рамките на 30 секунди. Идеята е, че вие трябва да си ги спестявате това време, защото при мен сделката ще е много лесна от гледна точка на това документи, плащания и така нататък, ще се напасна само и само, за да съм в далаверата, така да се каже. Но в крайна сметка вие не е нужно да опирате до някой като мене, защото такива чакали като мене на пазара има много. В София са няколко хиляди като мене, които купуват, ремонтират, продават, някои купуват и директно препродават без нищо да правят, други купуват спекулативно, нали, на зелено и после препродават. Идеята е по-скоро да си спестите аз като участник на пазара, да ме намалите мен и да работите повече с крайните клиенти, защото крайните клиенти, вашите, ще получават много по-добри оферти на пазара. Аз няма как да си спеста, нали, съответно, моята печалба. Но ако познавате хора, които се занимават с фикс енд флип и са адекватни, пак казвам, трябва да си продават имота. Не някой да е направил един апартамент и той да седял две години на пазара. Ако може да ви е, дет се казва, безплатен консултант, ще ви реши много от проблемите. Директно влиза листинга, давате му, казвате, ей, това влиза. Няма уточнена цена, кажи ми според тебе какво може да стане от този имот. Защото в момента, пак казвам, постоянно са задълбали в това, давайте ще преустройваме панелката. Стига сте ги преустройвали тия панелки, защото им съкращавате живота безобразно. Просто намирайте друг начин да оптимизирате продажбата на самия имот. Вариантите са изключително много, аз пак казвам, виждам го постоянно, виждаме имоти. До сега сме обсъждали с нас един имот, който безкрайни възможности и стои на пазара и не се продава. Аз наблюдавам в момента едновременно 15 имота, които съм ги проверил с брокерите, документално са изрядни и брокерите не могат да ги продадат, те седят на пазара. И една от бомбите е 750 евро на квадратен метър в днешна дата в 23-та година на пазара. Кой ще намери такъв имот? Аз съм го намерил и стои на пазара 6 месец, просто хората не знаят какво да направят. Аз сега ще го взема на 550. Добре. Мане каза, че пазара се е сринал и Киро е прав. Да. Нека да подканем пак да въпроси от публиката, колеги. Кажете някакво често срещано възражение, с което искате заедно да обсъдим как да се отговори. Докато колегите се помислят за възражение, аз да попитам. Класифицираш ли купувачите и на какъв принцип ги класифицираш? Класифицираме ги, да. На това, което споделих и по-рано. Нуждата, времето. Да. Системата, с която ги класифицираш, окей. Просто какви типове купувачи има за тебе? Или продавачи, или айде, какви типове клиенти има за тебе? Значи най-простата система, която цветово може да използваме дори е жълто, зелено и червено, като светофара. Червен не е окей, жълто горе-долу, зелен. Когато имаме много клиенти и трябва да приоритизираме, това между другото е изключително важно умение, което е, нали, заработи с система, да може да приоритизираме. Това е една добра система, цветово да си ги отбелязваме хората. Зелени, които са, след като сме направили квалификацията, сме сметнали, че са приоритетни клиенти, не трябва да ги изпускаме. Жълти, които все още не са сигурни и имат нужда от повече фоллоуап. И червени, такива, които смятаме, че, нали, не трябва да си инвестираме времето с тях. Както шегуваш един колега, да изграждаме взаимоотношения с колегите от другите агенции и да им даваме препоръки. Да ги затлачваме. Да. Питам за класифицирането на клиентите, защото когато... Аз обичам много да използвам всякакви системи. Да, телефонните обаждания са ми система... Срещите ми се минават от някаква система. След това фоллоуъпа ми е някаква система, като, нали, вече фоллоуъпа, аз казах, че може да добавим да направим някакво част само на фоллоуъпа, защото фоллоуъпа той може да бъде много, много видове. Според зависи нуждата на клиента, според зависи доколко той може да носи на различен тип комуникация. Тоест фоллоуъпа е индивидуален спрямо човека и неговия потенциал и неговите нужди. Обаче ако искаш, може да заразвием някоя тема, която е според тебе полезна да я засегнем за хората, които гледат видеото в YouTube. Ако смяташ, че сме го направили достатъчно добре, може Стилян да спира камерите, да си поръчаме по едно наргиле и да си поговорим глупости всички заедно. Да, ими може като да задълбам. Като казвам глупости, го казвам в кръга на шегата, защото може да има хора, които сега примерно, ето, дамите, тук може да има какво кажат, обаче да се притесняват и да не искат да го кажат, обаче като спрем камерите да си кажат всичко. Не знам дали темата към колегите за ръководенето на екипи е интересна. Не знам
Нали, тук има менеджери, така че това също е интересна тема. Темата с ръководенето на екипи наистина е доста интересна тема и тук вече обаче влизаме в един по-друг сегмент, където ти трябва да делегираш. Тук една препратка само искам да направя с задаването на въпроси. Това нещо толкова го, нали, повторихме, надявам се да остане в главите на всички, че задаването на правилните въпроси е ключово. Реално, знаете ли кой е измислил метода на консултативното продаване и кога е измислена тази система? Може ли да предположите? Най-вероятно 1900-та година в щатите от някой застраховател. Не. Да не говориш за системата за продажба на права линия на Джордан Белфорд? Не за нея. Тя е основана. Да, да. Той, нали, там, да, аз я харесвам, защото той това казва, че идеалната продажба е права линия, но реално винаги клиентите се отклоняват и ние е важно винаги да ги връщаме към правата линия и това пак задаването на правилните въпроси е ключово. Значи преди да даваш аргументация, за да те чуе някой, трябва да го провокираш да помисли на тази тема. Преди да казваш, абе ти знаеш ли то от доклада на Unicredit колко, нали, не отразя, вместо това да почнеш ти да го говориш, трябва да го питаш първо, той какво мисли. Но интересното е, че още сега не мога да се сега точно коя година, но мисля, че е горе-долу, със сигурност е преди Христа, Сократ измисля метода на консултативното продаване. Сократ има цитати, може да ги намерите, казва, аз, нали, като един от най-мъдрите хора на времето си, много царе, търговци, богати си идвали към мене да питат за съвет. И, нали, те ме питат за съвет, аз им казвам какво трябва да направят и съм учуден те, защо след това повече от тях не го правят. И затова той открива, че единственият начин да накараш човек нещо да направи е с въпроси, правилните въпроси, да му помогнеш това да дойде като негова идея. Да го насочваш, да го питаш и да му светне лампата, защото тогава вече хората са много по-мотивирани да действат. Защото хората не обичаме много да ни дават акъл. И препратката с ръководенето на екипите е методологията на коучинга, който също, нали, вече в днешно време всеки трети е коуч, лайф коуч. Всеки коучове има. Нещо за академията ли искаш да кажеш? Какво е коучинга реално? Коучинга е като ти дойде човека от екипа и те пита нещо, нали, ако, сега ако е на една седмица, да, трябва да даваш инструкции, стъпка по стъпка как се вършат нещата. Обаче ако човека е на една година и те пита за нещо, за което ти вече знаеш, че той или тя би трябвало да може сам или сама да действа, коучинга започва с въпроса: ти как мислиш? Какви са решенията в този казус? Ти как мислиш? А какви са опциите според теб? А в случая коя е по-добрата опция? По този начин ние можем да си развиваме хората в екипите. Иначе създаваме екипи и хора, които са зависими от нас и постоянно телефона ни звъни и ни питат: а имам такъв и такъв казус, този клиент, какво да направя в момента? Затова въпросите, хем са, сме по-ефективни в продаването с клиентите, хем сме много по-ефективни като менеджери и лидери, защото ще си развиваме хората много по-добре от по-ранна възраст, така да кажем, брокерска. А пък и просто това е някакъв начин на изграждане на модел на комуникация, защото в някакъв момент, ако той иска да се развива човек, който е в екипа ти, той ще трябва да той да обучава някакъв момент. И ако на него му е показано, че това е модела за обучение и той му харесва и е обучен по този начин, много по-лесно ще вземства и ще го предаде нататък. Знаеш коя важна тема още не засегнахме? Не. Аз имах специален въпрос, ама батерията ми май падна. Третия стълб и това е нагласата и мотивацията на един търговец. Не засегнахме и темата с разговорите между личните разговори, разговорите със себе си. Е, това е именно в тази тема. Там ли? Защото, колеги, да кажем, някои от нас тук са от над 10 години в бранша. Един вид имаме много опит и умения. В добрия случай имаме и системи, използваме CRM-и и редица други системи, които ни помагат да сме по-ефективни, изкуствен интелект, естествен интелект и други такива. Обаче нещо искрата я липсва. Ставаме сутрин и ни е едно и също, пак проблеми цял ден, нещо не сме вдъхновени. Какво правим тогава с всичките си умения и системи? Стилян ще каже. Той се насочва към микрофона. Така че ние, ако искаме да сме добри брокери, добри... Ето са, като клиенти, ако се поставяме в обувките на купувач, усещаме ли емоцията на отсрещния човек?
дори даже без да го виждаме по телефона, може ли да усетим в какво настроение горе-долу е човека, с който си говорим? Винаги, задължително. Американците казват, че продажбата е трансфер на увереност. Демек, ако ние не сме вдъхновени, ако не сме мотивирани, не посрещаме деня така с кеф, не отиваме на работа, това клиентите ни го усещат. И после се чудиме, защо това не се получава, защо резултата ми не е достатъчно добър. Ми, защото... Ти го правиш вяло. Защото миришеш, нали, отдалече миришеш на някой, който е... Нали, не е продал първо на себе си, да е вдъхновен, да е мотивиран и да е в настроение. А хората обичат... с хората настроение да работят. С колегите, които сме в академията, аз много пъти съм го говорил това. Примерно ставаш и имаш кофти ден. По-добре отмени всичките си задачи и направи нещо, което ще зареди. И утре се върни на 1200%, а не днеска да излизаш на 30%. И реално въпросът обаче тук е да управляваш себе си, да не да ти се струва, че имаш кофти ден 23 пъти в месеца и само един път и половина, нали, да си в настроение за 1200%. А сега иска да се включи по темата. Да, само искам да върша, че апелирам към колегите да не мислим само за умения, да не мислим само за статии и за пазара. Нали, за тези, те са изключително важни, но ако не обърнем внимание на себе си, Брайан Трейси казва, че мотивацията е като банят. И тя се препоръчва всеки ден. Ако не си обръщаме внимание, накрая нещата отиват на зле. Бърнаут. Да. Асене? Аз като никога не съм съгласен, Нейчо, с тебе. Много рядко се случва, но аз не съм съгласен, че когато не ти е ден, не трябва, нали, да работиш. Защото това те мотивира да ставаш все по-мързлив и по-мързлив. За мен лично, идеята на целия бизнес, какъвто и да го правиш и какъвто и да ти е деня, аз ще ви дам моя пример. Аз съм много често на обектите и събота и неделя и до 10 вечерта. И аз имам семейство и две деца и естествено уикенда ми е много по-добре да съм си вкъщи или някъде с децата. Това, което просто трябва да се научат всички, е дисциплината. Защото без тази дисциплина сте за никъде. Ако сутринта не можеш да станеш и да се ритнеш себе си по задника и да тръгнеш, не става. В един момент аз го осъзнах по самия себе си. Мислех, че има бърнаут, такива неща. Такива неща са ми случвали по обектите, които трябва човек да го откажат като цяло да се занимава с бизнеса, и аз в един момент казвам, няма да спирам с това, продължавам нататък. И в един момент осъзнаваш, че дисциплината, както е казал великият творец Майк Тайсън, е да правиш нещо, което не обичаш да правиш, но да го правиш така, сякаш го обожаваш. Тоест ти трябва да имаш и тежки, и хубави дни, но в крайна сметка накрая винаги осъзнаваш за какво си на този пазар. Нали, всеки гони само хубавите моменти, но в крайна сметка все по-често има и облачни моменти. Аз постоянно съм ял дървото на този пазар, къде е заради лоши брокери, къде е заради лоши продавачи, къде е заради лоши купувачи, но в крайна сметка продължавам да си стоя на пазара, защото в един момент съм осъзнал, че това си ми е признанието, харесва ми, и заради това признание си седа в 10 часа на обекта, гледам какво случва, работя по него, ако се налага, и си продължавам. Защото ако само си мислите, днеска ми е кофти ден, няма да го направя, никога няма да го направиш. Това е истината, горчивата. Аз не съм съгласен със себе. За мен трябва... Има право, Асен, защото опасността на това, като не си в настроение, просто да си кажеш, отменям си срещите, е тук започва този вътрешен диалог, за който ти каза. И ние хората сме много добри в така наречените рационализации, да си продадем някаква версия за нещата и да сме си окей с това, защо да не направя нещо, което трябва да направя. Така че съм съгласен с Асен, че трябва да се предизвикваме. Сряда. Аз не знаех, че Майк Тайсън го казва това, но една книга, която е интересното, на Алберт Грей, който изследва на индустриалната революция успешните предприемачи, интервюира над 100 такива в Америка. Книгата му се казва Общия знаменател на успеха и той в интервютата търси какво общо между тия над 100 човека толкова успешни. И тъй като за навиците също не си говорихме, но ето сега ще засегнем тема. Той казва, че успешните хора формират навика да правят нещата, които неуспешните хора не обичат да правят. Аз не обичам да съм в крайностите никога. И затова казвам, че примерно като усетиш, че не можеш да си ефективен поради една или друга причина. Да речем, има причини, поради които не можеш да си ефективен. Някой е починал или кучето ти е починало, ако примерно би ти липсвало.
ако починеш, защото има хора, на които не би им липсвало. Има причина, поради която ти не можеш да излезеш на 100% и само ще сгъваш. Аз съм пак ще имам... има такава причина, просто по-добре не го прави, ако ще го правиш на 50%, отколкото смисъл да го правиш вяло. Има такива причини. Аз тук искам да направя една вметка. За 10, 11, 12 години в бизнеса с недвижими имоти, такъв ден мисля, че не съм имал. Обаче това е, защото аз избирам само да правя нещата, които ми остават супер огромно удоволствие. А другите, примерно като клиентите, които са сърдити и ми крещат, с тях като не работя, аз примерно негативните неща ги оценявам по един или друг начин. И такъв ден няма, обаче аз напълно осъзнавам, че ако имам такъв ден, аз просто ще кажа стоп, ще си давам една пауза и утре ще изляза пак на 100%. А се не нахраним. Не забравяй, че все пак тук има лидери на екипи, няколко човека, които те трябва да дават много сериозен пример. И за тях никога не трябва да има каквото и да било оправдание. Те трябва да са модела, аз инвестирам в хикс имоти, съответно вярвам в тях. Или на мен ми е умряло кучето, обаче днес съм с вас да ви решавам проблемите. Защото в крайна сметка, ако например аз днес не съм в настроение и кажа, пичове, няма да плащам днеска заплати, защото ми е умряло кучето или ми е умряла котката, съответно това ще рефлектира на много повече хора нататък по веригата. Ако ти си един редови брокер, който е натоварен с някакви задачи днес, които трябва да свърши, дали са огледи, дали са капара, дали са предварителни договори и така нататък, ти трябва да знаеш, че ако днеска си намерил оправдание да не си на работа, това рефлектира на много повече хора. Така че за мен винаги дисциплината си остава водеща да правиш това, което трябва да се случи, въпреки това, което се случва около тея. Както са казали, корабите не потъват заради водата около тях, а заради водата, която влиза в тях. И реално, ако ти си част от някаква верига, да кажем, че ти можеш да си го позволиш с по-малък екип, но много голяма част от хората тук, на тях разчитат много хора по веригата. Нали, имаме няколко човека с екипи по 30-40 човек, които не могат да си позволят. Най-малкото не могат да си го позволят, защото дават такъв пример. И за мен лично, винаги като един потребител на вашите услуги, за мен е много важно от среща, като видя човека, аз ще го познава, че нещо му се е случило в живота, или той ще ми сподели, дори ако ми е по-близък, аз винаги ще го разбера, ако не е във форма, но винаги ще го уважавам за това, че въпреки всичко е дошъл да си свърши работа, дошъл е да бута. Защото се замислете, в крайна сметка, крайната точка на вашето решение, което взимате днеска да не сте във форма и липсата на дисциплина се отразява на децата ви вкъщи. Защото като не си днеска в форма и си отказал няколко огледа и си отказал няколко възможности или не си свършил работа, в крайна сметка децата ти вкъщи трябва да ядат. А вие сте всички тук работещи само на процент. Как ще се хранят децата ви? Точно така. Как ще се нахранят децата ви, ако ти кажеш утре не съм в настроение, боли ме, нали, еди какво си, ще чакат. Обаче, за съжаление, конкуренцията на пазара е толкова голяма, че никой не те чака. Преди 5 месеца те буснаха на Никола Габровски. Какво да стана след това? Ти можеш ли да продължиш денес или отмени всичко и продължи? Ти не знаеш колко време ще дойде кап, не знаеш колко време ще трябва примерно там да се разправите, да пишете някакви неща. Ми това е малко извън темата, но казвам ти го конкретно. Блъсаха ме в 5 вечерта на Никола Габровски, полицаите едва ме разделихме колите, доста тежка катастрофа, полицаите дойдоха в 6, в 7 бях вече в Пирогов, прегледаха не, оправихме се. Прибрах жена ми, оправих си децата, всичко. На другата сутрин, понеже имах вече ангажименти, деня ми нямаше как да започне в 8 часа с първата среща. Вечерта имаше аварийно обаждане в сервиза. Момчета, трябва сутринта колата да ми е позакърпена, защото беше доста тежко ударена. За не повече от час и половина, намерете начин 7 часа сервиза да работи. Отвориха сервиза, направиха ми колата. Аз си бях в 8 часа на първата среща и когато ме пита първия ми клиент, защото аз, както и той споменава, също обучавам хора. Ако кажа, аз го споменам, мене ме блъснаха, нали, катастрофирах, утре няма да имате обучение. Или утре няма да имате заплати. В случая беше петък. Ама ако се случи сутринта това нещо, или се събуждаш с 40 градуса. На мен ми се е случвало. На мен ми се е случвало да се събуждам с 39 градуса температура, два течни аналгина и продължаваме нататък. Не можеш да се откажеш. Аз имам случаи, в които съм работил 18 часа, прибирал съм, спал съм 2 часа и на другия ден пак съм работил 18 часа. Трябва нагласата да ви бъде, че
имате си някаква цел и трябва да си я преследвате независимо какво се случва. Няма такова нещо, не си във форма. Особено, тук гледам предимно млади хора до към 40 горе-долу годишна възраст. Ако сега сте уморени и сега не сте във форма, никога няма да сте във форма. Няма как да стане. Истината е някъде между нас двамата. Така, Асен може би в предишен живот е бил немец, така че не спори с него. Знаеш ли какво? Краси само... иска да се включи. Добре, само преди да. Краси, има различни типове хора. Аз уважавам, нали, Евола, това, което той Асен прави, нали, отдаден изцяло и голям бачкатор. Аз, примерно, съм друг типаж, имало е време, в което съм работил и до 10 и така нататък, в момента съм с две деца. Приоритетите са ми такива, че работихме с Манел доста време да изградим ниво среден менеджмент в нашата компания. Даже продуктите са тук. Хора, които много се развиха, това са Митко Кулов и Тома Кадийски. Момчета, аз ако му наричат продукт, ще изчакам да спрат камерите и бих го ступал, колкото да няма, сега, да няма доказателства. И ние ти... ще затворим очите. Ти си като медиите и журналистите, брат, че взимаш една дума и вадиш от контекста. Така, аз, нали, с гордост казвам това, че ние дори с Мануел да ни се наложи нещо да направим, ако искаме и на почивка да идем, знаем, че има хора в нашия екип, които имаш нещата бека. Продължават да върват, така че има различни типове хора. Ако някой иска да прекара повече време в семейството си и намери начина, по който да го направи, нека да има и такова време, нека да има и време, в което да работи до 10 и да е напълно отдаден и наистина да не намира извинения, за да си отлага ангажимент и така нататък. Но намерете начина, който работи за вас. Аз не мисля, че, нали, ти мога да убедиш Асен, че твоя начин е правилен, нито че и той мога да убеди да, тебе. Да, аз за това казвам, истината е някъде по средата, защото аз съм на 100% съгласен с това, което казва. Защото и аз в началото съм бачкал, както казваш, че до 10 до 11 часа. Правил съм сделка на 31 декември в 8 часа вечерта. Предварителен договор. Обаче, като има нужда да я направиш тази сделка, идват ти ни хора, носят ти ни пари, казват, ела да ги вземеш тия пари и ти казваш, а бе, не, днеска е 31 декември, на мен пари не ми трябва. Еми няма, отиваш и си взимаш парите, в крайна сметка ти не си на заплата. Обаче, случва се нещо в живота ти, ти трябва да си окей с това нещо един ден да го пропуснеш. Аз затова вмъкнах една, отворих една скоба, че това не трябва да е примерно 23 дена в месеца. И не случайно казах, че на мен за 10 години не ми се е случило, или ако ми се е случило бил за един или два пъти. Обаче, ти трябва нагласа ти към тебе да е така, че да може да си позволиш това нещо, да не го вземеш толкова при сърце. Ужас, аз един ден не излязах, света свърши. И затова давам пример. Катастрофираш сутринта, ти не може да отидеш до където си тръгнал, в крайна сметка. И примерно се налага да си отмениш целият график. Вариантът е да извадиш крика и да се самоубиеш. Защото не може да бачкаш, развеш. Не, просто си казваш, станало е, окей. Пренареждам графика и продължавам. А какво ще кажеш за момента, в който, примерно, ставаш сутрин, леко те мързи и си казваш, ох, колко съм уморен, може би е време да си почина. Еми, аз съм имал. Смисъл, аз нямам търпение да дори понеделник, сутринта, като ме звънне алармата 7:00, аз ставам буквално извибрирали нещо, аз съм извън легото и за мен ден ми започва. Аз нямам търпение да ми започне. Супер. Нямам ден с... спад в мотивацията. Това съм не перпето мобили за мотивация. В случаите, в които нещо ни се случва и е много лесно да си кажем, че това нещо е достатъчно сериозно, така че ние да се отстъпим от целите, които гоним, е в тия случай трябва да си водим разговори сами с себе си. Аз бих попитал, кой тук от присъстващите си говори сам? Камерата, ето, трябва да я обърнем. Всички си говорят сами. Има няколко човека, които не дигат ръка и си казват в момента, то пък лут ли е? Аз не си говоря сам. Те най-вероятно лъжат и за други неща. Краси, включи се. Те най-вероятно лъжат и за други неща. Да. Тези. А иначе искам така да застана и аз до Асен. Даже го чувствам като Асенчо, моето момче. Къде е татко ми, момче? Имам симпатии такива. Бих казал, че когато ни падне мотивацията, като влеземе в работа, тя мотивацията идва. В смисъл, като нямаш мотивация, почваш да работиш и то мотивацията ти идва. Това е като с апетита и храненето. Като почваш малко да се храниш и почваш да придобиваш апетит. Верно е това. Аз за мотивация ползвам всеки неща. Обаче главно са целите. Ако нямаш цели, нямаш мотивация. Нито книгите ще мотивират, нито музиката ще мотивира. Нито нищо. Нямаш ли цели, нямаш мотивация. Много по-бързо излизаш.
Знаете ли един конкретен пример за self-talk, така наречения по-американски? В NFL, това е националната футболна лига в щатите, като ръгби, къде и те му викат футбол, ние му викаме ръгби. Значи там са на такова ниво стигнали спортните психолози, че имат микрофони играчите, даже може да си пуснете в YouTube и може да видите, те записват всеки един по време на матч как си псува, какво си казва и след това работят индивидуално с спортисти, им помагат да си подобрят self-talk-а и това им подобрява представането. Значи те записват, казват, виж, тук в тази ситуация нали, може да си кажеш нещо по-различно, помисли за еди какво си. Те работят активно с спортистите и между другото едни от най-големите спортисти, като Новак Джокович, като Роджер Федерер, от футболистите също нали, и отборите, едни от най-успешните имат спортни психолози. Професор Стивън Питърс, ако не му греша името, има една книга «Парадоксът на шимпанзето», «Чим парадокс». Той е един от известните спортни психолози, работил с много клубове, спортисти и така нататък. Е, това е много интересна книга, която се говори за self-talk, за първичните ни реакции, за един тип мозък, който ние имаме, лимбичен мозък. Това е праисторическия ни мозък. Това е биология. Всеки го има това нещо. И този праисторически мозък се опитва да ни предпази. Той казва, стой си в пещерата, че навънка има лъвове. Нали, стой си да не прави, това е рисковано. Да не вземе да фалираш. Ние това нещо го имаме в себе си. Въпросът е, че трябва да се опитваме да си включваме и предния мозък, да си говорим със себе си конструктивно и по този начин да вървиме напред. И бих казал за една книга, която на мен има прави силно впечатление, за моменти, в които си мислим, че ни е трудно. Виктор Франкъл се казва човека. Книгата е «Човека в търсене на смисъл». И това е един от преживелите... Това е продължение «Човека в търсене на висш смисъл». Не знае. Той е един от хората преживели концлагер. И много интересно, нали, за вътре, за си разказва за преживяването и така нататък. Един от цитатите от книгата е, той казва: в даден момент осъзнаваш, че не може да промениш това, което е около тебе. Нямаш влияние в концлагера. Обаче това, което можеш да промениш, за да оцелееш, е себе си. Себе си. Да. Като не мога да промениш това, което ти се е случило, това, което ти остава, да промениш себе си. И това може би е и добър начин да завършим, ако искаш. Аз предлагам преди да завършим да поканим, ако някой има да каже нещо, да се включи. Финално. Ако не... Любезно настойчиви сме с Нейчо, правим пореден път фоллоуап за въпроси. Явно фоллоуапа не, обаче е слаб. Асене, да ти е сладко. Ако искаш да сваме на края на подкаста, да може и да се включим в благините, които предлагат нашите домакини от Impact Bar. Да. Да. Ми, супер, аз за мен беше голямо удоволствие да бъдем тук с... Искам да поканя в коментарите след това на разумните да се включваш с отговор. Защото Мани е много оптимен. Мани се включва на неразумните. Да. Затова така не. Добре. Благодаря, колеги, че се включихте в първия такъв подкаст. Ще се радвам да ви виждам и на следващите такива. Ще се радвам да ви видя и януари месец в вебинара, който планирам да направя, защото според мене истината е някъде там. Аз не я знам, Асен не я знае, нито Тошко я знае, нито Мани, нито Тома. Всеки си има негова си истина и тя се крие някъде измежду нашите истини. Така че, благодаря ви, че дойдохте. Нейчо философа. И Нейчо, още веднъж наистина преди да приключим, защото и Асен каза, че прави обучение. Искаш да кажеш нещо за Брокер Про в НДК, което ще правим събитието за брокер или? Не, но ти ще го кажеш. Добре. Интересно ми е, ползотворна ли беше тази среща, виждате ли смисъл в това да се правят такива брокерски нетворкинг срещи, обаче ще ви помоля да го кажете на глас, нали? Кой какво си е взел днес? Нещо конкретно? Асенчо бургер си взема. Имаше ли от някои от хората, които казахме по нещо... Така да, да сте си взели някаква идея, както в началото ви казах. Нещо, което
мислите да промените или да пробвате по-различен начин? Аз мисля, че всички се притесняват. Да, чувам. Да. Да. Добре? Юлия го повтаря настоятелно, за всички го каза по два пъти. Ми аз ще ви провокирам още веднъж поне един да излезем да каже, ето, имаше смисъл, това ще направя. Не дей ходи никъде. Добре, аз предлагам да не тормозим хората, да ги изкараме прекалено извън. Добре, айде. Ей, това са зоната за комфорт, трябваше да го заседнем. Двама от Беверли Хилз казали на 20 от мене на рудник да излязат извън зоната си от комфорт. Окей, okay. Следващия подкаст. Кажи сега за НДК, айде, Брокер Про. BrokerPro.bg. Най-голямото събитие за брокери, правено до сега. 8 август, 8 февруари. 8 февруари, това не да го изрежем. 8 февруари, зала 3 на НДК. 1000 човека, 700 вече се запазиха място, остават 300. И до края на декември са на early bird цена билетите. Кой ще пее? Аз съм. Аз и още 30 човека в сайта има изпълнителите, кои ще бъдат. Добре, може да спрем камерите вече. Айде. Благодарим.